Стивън Кинг и Оуен Кинг – спящите красавици. В памет на Сандра Блант – действащи лица – Дулинг. Център на окръг Дулинг. Средна точка – Труман, Трум Мейуедър – 26, готвач на дрога. Средна точка – Тифани Джонс – 28, братовчетка на Труман. Средна точка – Лини Марс – 40, диспетчер в Шерифското. Управление на Дулинг. Средна точка – Шериф Лайла Норкрос – 45, Шерифско. Управление на Дулинг. Средна точка Антон Дубчик, 26, собственик и единствен. Служител на Антон Басенджията ООД. Средна точка Магда Дубчик, 56, майка на Антон. Средна точка Франк Гиери, 38, служба контрол върху животните в Дулинг. Средна точка Илейн Гиери, 35, доброволка на Гудуил и съпруга на Франк. Средна точка на Анна Гиари, 12 шестокласничка от началното училище в Дулинг. Средна точка Старата Еси 60 Клошарка. Средна точка Тери Кумпс 45 Шерифско управление на Дулинг. Средна точка Рита Кумпс 42 Съпруга на Тери. Средна точка Роджер Елуей 28 Шерифско управление на Дулинг. Средна точка Джесика Елуей 28 Съпруга на Роджер. Средна точка Платина е Луи, 8 месеца, дъщеря на Роджер и Джесика. Средна точка Рид Бароус, 31, шерифско управление на Дулинг. Средна точка Лиан Бароус, 32, съпруга на Рид. Средна точка Гари Бароус, 2, син на Рид и Лиан. Средна точка Дрюта, Бари, 42, за страховки Дрюта. Бари. Средна точка Върн Рангъл, 48, шерифско управление на Дулинг. Средна точка Елмур Пърл, 38, Шерифско управление на Дулинг. Средна точка Руп Уитсток, 26, Шерифско управление на Душни. Средна точка Уил Уитсток, 27, Шерифско управление на Дулинг. Средна точка Дан за плахата. Трит, 27, Шерифско управление на Дулинг. Средна точка Джак Албъртсън, 61, Шерифско управление на Дулинг, пенсиониран, Средна точка, Мик на Политано, 58, Шерифско управление. На Дулинг, пенсиониран. Средна точка, Нейт Маги, 60, Шерифско управление. На Дулинг, пенсиониран. Средна точка, Карсън, силната страна. Струтърс, 32, бивш буксер. Носител на наградата, златните ръкавици. Средна точка, Джта, Уицток Уитсток, 64, треньор на футболния. Отбор войните на гимназията в Дулинг. Средна точка доктор Гард Фликингър, 52, пластичен хирург. Средна точка Фриц Мешаум, 37, механик. Средна точка Бари Холдън, 47, служебен адвокат. Средна точка Оскар Силвър, 83, съдия. Средна точка Мери Пак, 16, ученичка в гимназията в Дулинг. Средна точка Ерик Блас, 16, ученик в гимназията в Дулинг. Средна точка Кърт Маклауд, 16, ученик в гимназията в Дулинг. Средна точка Уили Бърк, 75, доброволец. Средна точка Дороти Харпър, 80, пенсионерка. Средна точка Маргарет О. Донал, 72, сестра на Гейл, пенсионерка. Средна точка Гейл Колинс, 68, сестра на Маргарет, секретарка на Заболекър. Средна точка госпожа Рансъм, 77, пекарка. Средна точка Моли Рансъм, 10, внучка на госпожа Рансъм. Средна точка Джони Ли Кронски, 41, частен детектив. Средна точка Джейми Холанд, 44, преподавател по комуникации. Средна точка Ив Блек, на вид около 30, странница. Затворът. Средна точка Джанис Коутс, 57, комендант, изправително. Заведение за жени в Дулинг. Средна точка Лоренс. Лор Хикс, 50. Вицекомендант. Изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Ранд Куигли. 30. Надзирател. Изправително. Заведение за жени в Дулинг. Средна точка Ванеса Лампли. 42. Надзирател. Изправително заведение за жени в Дулинг. Шампион по канадска борба за жени в първенствата. В Охайо през 2010 и 2011 година за възрастова група 35-45 Средна точка Мили Олсън, 29 надзирател, изправително заведение. За жени в Дулинг. Средна точка Дон Питърс, 35 надзирател, изправително заведение. За жени в Дулинг. Средна точка Тайк Мърфи, 45 надзирател, изправително заведение. За жени в Дулинг. Средна точка Били Уетермор, 23 надзирател, изправително заведение. За жени в Дулинг. Средна точка Скот Хю. 19. Надзирател. Изправително заведение. За жени в Дулинг. Средна точка Доктор Клинтън Норкрос. 48. Старши психиатър. Изправително заведение за жени в Дулинг. И. Съпруг на Лайла. Средна точка Дженет Сурли. 36. Затворник 4 милиона 511 дно, Изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Ри Демпстър, 24, затворник 4602597-2, изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Кити Макдейвид, 29, затворник 4603241-2, изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Енджел Фицрой, 27, затворник 4601959-3, изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Мора Дънбартън. 64. Затворник. 4 милиона. 28 201. Изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Кейли Роулингс. 40. Затворник. 4 милиона. 521 131.2. Изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Нел Сигър. 37. Затворник 4609198-1. Изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Селия Фрод. 30. Затворник 4633978-2. Изправително заведение за жени в Дулинг. Средна точка Клаудия. Динамитеното тяло. Стивансън. 38. Затворник 4659873 Изправително заведение. За жени в Дулинг. Други. Средна точка Лоуел, Малкия Лоуи Гринър, 35 бандит. Средна точка Мейнард Гринър, 35 бандит. Средна точка Микаела Морган по баща Коутс, 26. Национален репортер от Нюс Америка. Средна точка Кинсман Брайтлиф, Скот Дейвид Уинстет младши. 60 главен пастор на сектата Брайт. Средна точка – обикновена мъжка лисица на възраст между 4 и 6 години. Няма никакво значение. Богата ли си, или бедна, или пакумна, или тъпа – в този стар свят всяка жена е на някой мъж под властта. И ако си родена жена, за болка си родена, родена си да те настъпват, да те лъжат да те мамят и като буклук да те третират. Санди поси родена жена. Текст Марта Шарп. Аз пък казвам, че не може да не ти се занимава с. Квадрат, светлина. Риси Мери Демпстър. Затворник 4 милиона Изправително заведение за жени в Дулинг. Беше предупредена. Даде и се обяснение. Но въпреки всичко тя продължи да упорства. Сенатор Адисън Мич Макконал. За сенатор Елизабет Уорън. Нощната пеперуда размива и ви. Създанието каца на пръстите й, и тя докосва леко с показалец сиво кафявите вълни на крилете му. Здравей, красавице! Пеперудата полита. Нагоре, нагоре и нагоре, за да бъде погълната от ивицата слънце, оплетена сред лъскавите зелени листа на 20 стъпки над мястото, където е застанала иви сред корените на земята. Медно-червено въже изпълзява от черен цокъл в центъра на ствола и се вие между кората. Иви очевидно няма доверие на змията. Имала е проблеми с нея. Нейната пеперуда – и още 10 000 други се издигат над дървото в пръщящ сиво кафяв облак. Той се носи в небето към болнавите борове от другата страна на поляната. И ви се изправя да го последва. Клонки пукат под краката й, високата до кръста трева драска голата и кожа. Докато приближава тъжната, почти изсечена гора, тя долавя първите миризми на химикали, амоняк, бензол, нафта и толкова много други, 10 000 резки върху едно единствено парче плът, и се прощава с надеждата, която не е подозирала, че храни. Паяжини се точат от стъпките й и проблясват на утринната светлина. Първа част. Стария триъгълник. 70 жени живеят. В женския затвор. Сред тях желая да съм аз. Тогава стария триъгълник. Ще може да си дрънка. По бреговете на Роял канал. Брендан Бихан, едно. Ирландски поет и писател, 1923-1964. Бележка на преводача. Глава 1. 1. Ри попита Дженет дали някога е гледала квадрата светлина през прозореца. Дженет отвърна, че не е. Ри беше на горното легло, Дженет на долното. Двете чакаха килиите да се отключат за закуска. Беше поредната сутрин. Изглежда, са килиницата на Дженет беше изучавала доста квадрата. Ри обясни, че се появявал на стената срещу прозореца и започвал да се плъзга надолу и надолу след което се спускал по масата им и накрая се озовавал на пода. Както можела да види Дженет, в момента той се намирал в средата на пода, ярък като слънце. Ри, каза Дженет, не ми се занимава с някакъв квадрат светлина. Аз пак казвам, че не може да не ти се занимава с квадрат светлина. Ри издаде онзи тръбящ звук през носа си, с който показваше, че е развеселена. Добре, каквото и да означава това, мамка му, каза Дженет и сакилиницата и отново изтреби. Ри беше свясна, но тишината я караше да изпитва безпокойство, досущ като малко дете. Беше влязла в затвора заради кредитни измами, фалшифициране и притежание на наркотици с намерението да ги продава. Не била особено добра в начинанията си, поради което се намираше тук. Дженет беше прибрана за убийство. Една зимна нощ на 2005 година бе наръгала съпруга си Деймиан в слабините с отвертка и защото беше друсан, той просто седна в един футойл и си остана там, докато кръвта му не изтече. Естествено, тя също се беше качила на черешата. Гледах часовника, каза Ри. Засичах времето. На светлината й трябват 22 минути, за да се премести от прозореца до пода. Обади се на Гинес, отвърна Дженет. С нощи сънувах, че ям шоколадов кейк с Мишел Обама и тя направо побесня. От това ще надебелееш, Ри. А после също започна да яде. Ри изтраби. Не, измислих си го. Всъщност сънувах онази моя учителка. Все ми казваше, че не съм в правилната класна стая, и аз все и отговарях, че съм, тя казваше добре, започваше да преподава. после пак ми заявяваше, че съм объркала стаята и аз отвръщах, че не съм. И целият час мина така, направо вбесяващо. Ти какво сънува, Дженет? А. Дженет се опита да си спомни, но не можеше. По край новата медитация, като че ли спеше по-дълбоко преди се случваше да сънува кошмари с Демиен. Обикновено той изглеждаше така, както на сутринта, след като умря, с онази синкава кожа с цвета на разредено мастило. Дженет беше питала доктор Норкрос дали според него сънищата и не са свързани с чувството за вина. Докторът присви очи към нея по онзи, сериозно ли ми говориш, начин, който я подлудяваше, но с който бе свикнала, след което я попита дали според нея зайчетата са склепнали уши. Да, добре, ясно. Както и да е, онези сънища никак не липсваха. Съжалявам, Ери, нищо не се сещам. Каквото и да съм сънувала, изчезнало е. Някъде на втория етаж на крило бъ се чуваше тракане на токове под цимент. Някой надзирател правеше последна проверка преди вратите да се отворят. Дженет затвори очи. Измисли си сън. В него затворът лежеше в руини. Тучни лози пълзяха по старите стени на килиите и шепнеха на пролетния ветрец. Таванът беше наполовина прояден от времето и само части от него все още се държаха. Двойка гущерчета пробяга по купчи на ръждиви отломки. Във въздуха пърхаха пеперуди. Плътна миризма на пръст и гниещи листа изпълваше остатъците от килията. Боби, застанал до нея при една дупка в стената, беше впечатлен. Майка му беше археоложка. Тя бе открила това място. Според теб можеш ли да участваш в телевизионна игра, ако имаш криминално досие? Видението се разпадна. Дженет и Стена. Е, беше хубаво, докато го имаше. Животът на хапчета определено бе по-добър. Винаги можеше да си намери някое спокойно и тихо местенце. Трябваше да отдаде дължимото на доктора. С химия се живееше по-добре. Дженет отвори отново очи. Ри се пулеше насреща й. Затворът не беше най-доброто място, но за момиче като нея може би бе по-безопасно да е тук. Навън сигурно просто щеше да влезе в трафика. Или да се опита да пробута дрога на наркоман, който е всичко друго, но не и такъв, както беше направила. Какво има? Попита Рии. Нищо. Просто бях в рая, а голямата ти уста го прати по дяволите. Какво? Няма значение. Виж, мисля, че би трябвало да има игра, в която да можеш да играеш само ако имаш криминално досие. Можем да я наречем лъжи за награди. Това си го бива. Каква ще е играта? Дженет седна, прозя се и свира мене. Ще трябва да поработя върху това нали разбираш, да измисля правилата. Думът им беше такъв, какъвто бе и щеше да си остане винаги свят без край. Амин. Килия с дължина, 10 стъпки, с 4 стъпки между леглата и вратата. Стените бяха от гладък цимент с цвета на овесена каша. Навиващите се на рулца, снимки и почтенски картички, които никой не поглеждаше, бяха закрепени с син пластилин на единственото разрешено място. До едната стена имаше малка метална маса, а до отсрещната. Нисък метален шкаф. От лявата страна на вратата се намираше металната туалетна, където трябваше да клечат и да се извръщат, за да си създадат някакво иллюзорно уединение. Прозорчето на вратата, което без двойно стъкло и на нивото на очите, откриваше изглед към късия коридор на крилоба. Всеки сантиметр и предмет в килията бе пропит с въздесъщите миризми на затвор. Пот, плесен, лизол – Против волята си, Дженет най-сетне поглед на слънчевия квадрат между леглата. Намираше се почти до вратата, но нямаше да стигне по-далеч, нали? Щеше да си остане затворен като тях, освен ако вратата не се отвореше от някой надзирател или дистанционно от будката. И кой ще е водещ? Попита Ри. Всяка игра си има водещ. А какви ще са наградите? Трябва да са добри. Детайли. Трябва да измислим детайлите, Дженет. Ри беше надигнала глава. Навиваше на пръст една изрусена кадрица и гледаше Дженет. В горната част на челото имаше белег, напомнящ отпечатък от скара. Три дълбоки и успоредни линии. Дженет не знаеше от какво е белегът, но можеше да се сети кой и е го е направил мъж. Може би баща й, може би брат и приятел, или някой, когато никога не е виждала до тогава и никога нямаше да види отново. Сред обитателите на затвора Дулинг имаше, меко казано, много малко история в печеленето на награди. И много истории с кофти типове. Какво можеш да направиш? Да се самосъжаляваш. Да мразиш себе си или всички. Да се надрусаш, като смъркаш почистващи препарати. Можеш да правиш каквото си поискаш в доста ограничените ти рамки. Но това няма да промени положението. Следващият ти ред да завъртиш голямото бляскаво колело на късмета ще дойде чак при следващото изслушване за предсрочно освобождаване. Дженет искаше да вложи всичко от себе си за своето. Имаше син, за когото да мисли. Чу се силен тъп звук, надзирателят в будката отключи 62 ключалки. Беше 6. 30 и всички трябваше да излязат от килиите за сутрешно преброяване. Не знам, Ри, помисли, каза Дженет. Аз също ще помисля и после ще решим. Спусна крака на пода и се изправи. 2. На няколко километра от затвора, на терасата на Дом Норкрос. Антон Басенджията почистваше басейна от мъртви боболечки. Басейнат беше подарък от доктор Клинтън Норкрос за жена му Лайла по случай десетата им годишнина. Видът на Антон често караше Клинт да се съмнява в мъдростта на подаръка си. Тази сутрин беше един от тези моменти. Антон беше гол до кръста поради две основателни причини. Първо, денят се очертаваше горещ. Второ, коремът му беше твърд като камък. Антон Басенджията беше целият в плочки. Ако решиш да стреляш по корема му, по-добре да го правиш по тъгъл заради рикошетите. Какво ядеше този тип? Купища чист протеин. Как тренираше? Като чистеше авгиевите оборили. Антон вдигна очи и се усмихна под проблясващите стъкла на слънчевите си очила. Махна със свободната си ръка на Клинт, който гледаше от прозореца на голямата спалня на втория етаж. Господи, измърмори под нос Клинт и му махна в отговор. Бъди по-човечен. Клинт се дръпна от прозореца. В огледалото на затворената врата на банята се виждаше 48-годишен бял мъж, бакалавър от Корнел, доктор по медицина от Нью-Йоркския университет с шкембенце и тластини около кръста. Прошарената му брада го караше да прилича по-скоро на див еднокрак морски капитан, отколкото на мъжествен дървар. Фактът, че възрастта и отпускащото се тяло го изненадват, му се струваше ироничен. Клинт никога не си бе падал по мъжката суетност, особено в варианта и на средната възраст, а натрупаният професионален опит само беше подсилил тази нагласа. Клинт мислеше всъщност за големия повратен момент в медицинската си кариера, който бе настъпил преди 18 години, през 1999 година, когато един перспективен пациент, Пол Монпелие, беше дошъл при младия докторс. Криза на сексуалната амбиция. Какво имате предвид под сексуална амбиция? Беше попитал Клинт. Амбициозните хора се стремяха към повишение. Човек не може да стане вице-президент на секса. Ефемизмът безстранен. Ами, Монпелия като чили обмисли различни обяснения. Накрая избра едно и си прочисти гърлото. Още искам да го правя. Да действам. Това не ми се вижда необичайно амбициозно, каза Клинт. А напълно нормално. Клинт току-що бе завършил психиатрия и все още беше напорист. Това бе вторият му работен ден и Момпелие беше едва вторият му пациент. Първият му пациент беше една тинейджерка с тревоги около кандидатстването и в колеж. Много бързо обаче се оказа, че момичето е изкарало 1570 точки по сад. Клинт посочи, че резултатите й са отлични и че няма нужда от лечение или второ посещение. И беше написал излекувана в края на жълтата страница, на която си водеше бележки. Пол Монпелие, който се бе настанил в фотойла от изкуствена кожа срещу клинт, носеше къс бял половер и измачкан панталон. Седеше, преметнал крак върху крак, сглезен на коляното и попипваше модната си обувка, докато говореше. Клинт го беше видял да паркира лъскава червена спортна кола на паркинга пред ниската сграда. Издигането по хранителната варига във въгледобивния бизнес беше позволило на Пол Монпелие да си купува подобни играчки, но унилото му, дори изтързано лице напомняше на Клинт за старите комикси с Бигъл Бойс, които тормозеха с круч Макдък. Жена ми казва: Е, не с толкова думи, но смисълът е ясен, нали разбирате? Тоест, под текстът. Иска да престана. Да се откаже от сексуалната си амбиция. Той вирна брадичка. Клинт проследи погледа му. От тавана висеше въртящ се вентилатор. Ако Монпелия качеше сексуалната си амбиция там, тя щеше сериозно да пострада. Да се върнем назад, пол. Как изобщо се повдигна темата между вас и жена ви? С какво се започна? С една моя забежка. Глупава и необмислена връзка. Иронда жена ми. Ме изрита. Обясних и, че не е заради нея, че, че имам нужда. Нали разбирате? Мъжете имат нужди, които жените не винаги разбират. Монпелия е завъртя глава и сумтя раздразнено. Не искам да се развеждам. Част от мен смята, че тя е онази, която трябва да свикне с това. С мен. Тагата и отчаянието му бяха съвсем истински и Клинт можеше да си представи болката, която поражда внезапната промяна. Постоянно да митарства, да яде сам блудкави омлети в ефтини ресторанти. Депресията не беше клинична, но беше значителна и заслужаваше внимание и грижи, въпреки че си я беше навлякал самият пол. Монпелие се наведе напред над оформящото се шкембе. Нека бъда честен. Наближавам 50-те, доктор Норкрос. Най-добрите ми секс дни са в миналото. Отказах се от тях заради нея. Отдадох и ги. Сменях памперси. Посещавах всички игри и състезания, събрах пари за колеж. Отговарях на всички точки от въпросника за брак. Защо да не можем да стигнем до някакво споразумение по този въпрос? Защо всичко трябва да е толкова ужасно и да причинява разколи? Клинт чакаше, без да отговаря. Миналата седмица бях у Миранда, жената с която спях. Направихме го в кухнята. Направихме го в спалнята. Почти успяхме да го направим трети път под душа. Бях адски щастлив. Ендорфини. А после се прибрах у дома. Седнахме на чудна семейна вечеря, играхме с крабъл и всички се чувствахме страхотно. Къде е проблемът? Това е изкуствен проблем, ако питате мен. Защо да не мога да имам някаква свобода? Толкова много ли искам? Толкова ли е безобразно? За няколко секунди се възцари пълна тишина. Монпелие гледаше Клинт. Добри думи се въртяха в главата на Клинт, като попови лъжички. Лесно можеше да ги хване, но въпреки това се въздържа. На стената зад пациента му беше опряна сложена в рамка репродукция на Хокни, която Лайла беше дала на Клинт, за да създаде уют в кабинета си. Той възнамеряваше да я окачи по-късно през деня. До репродукцията имаше отворени кашони с медицинска литература. Някой трябва да помогне на този човек, помисли си младият доктор. И това трябваше да стане в някоя приятна и тиха стая като тази. Но дали това бе работа на доктор Клинтънъра? Норкрос. В края на краищата той беше положил сериозни усилия да стане доктор, а не беше разчитал на спестявания за колеж. Бе израснал в трудни условия и бе плащал за образованието си по свой начин, понякога с повече от пари. За да стигне до сегашното си положение, беше правил неща, за които никога не бе разказвал на жена си и никога нямаше да го направи. Заради това ли беше всичко? За да сексуално амбициозния Пол Момпелие. На широкото лице на Монпелие се появи мека извинителна гримаса. Ох, Господи! Не го правя добре, нали? Справяте се чудесно, каза Клинт и през следващите 30 минути съзнателно загърби съмненията си. Разчепкаха ситуацията, разгледаха я от всички страни. Обсъдиха разликата между желанието и нуждата, разговаряха за госпожа Монпелие и баналните й, според Монпелие, Креватни предпочитания дори направиха изненадващо откровено отклонение към най-ранните сексуални преживявания на Пол Момпелие, когато мастурбирал, използвайки челюстите на плюшения крокодил на малкото си братче. Верен на професионалните си задължения, Клинт попита Момпелие дали някога не е помислял да си причини вреда. Не, попита как би се почувствал Момпелие, ако ролите са разменени. Той заяви, че щял да й каже да прави онова, от което има нужда, как се вижда Момпелие след пет години. И тогава мъжът с белия къс по ловер се разплака. В края на сеанса Монпелие каза, че вече очаквал с нетърпение следващата им среща. Веднага, щом той си тръгна, Клинт вдигна телефона. Каза да прехвърлят всичките му обаждания за психотерапевт в съседното градче Мелок. Операторът го попита за колко време. Докато не съобщят за снеговалеж Фада, отвърна Клинт, докато гледаше как лъскавата червена кола на Монпели излиза от паркинга, за да не дойде никога повече. След това звънна на Лайла. Здравейте, доктор Норкрос. Гласът ти го накара да изпита чувството, което изпитва, или би трябвало да изпитва човек, когато казва, че сърцето му пее. Тя го попита как върви вторият му ден. Току-що мина най-побърканият човек в Америка, каза той. О, баща ми ли е идвал? Обзалагам се, че го е побъркала репродукцията на Хокни. Жена му имаше бърз ум, беше мила и толкова силна, колкото и бърза. Лайла го обичаше но никога не пропускаше да го изкара от релси. Клин си помисли, че сигурно има нужда от това. Може би повечето мъже имаха. Ха-ха, отвърна той. Виж, за онова свободно място в затвора, за което спомена. Откъде чу за него? Последваха една-две секунди мълчание, докато жена му смели въпроса. И му отговори с въпрос. Клинт, има ли нещо, което искаш да ми кажеш? Клинт изобщо не беше помислял, че тя ще се разочарова от решението му да зареже частната практика и да я смени с държавна. Беше сигурен, че ще го подкрепи. Благодари на Бога за Лайла. 3. За да обере сивата четина под носа си, Клинт трябваше да изкриви лице така, че заприлича на Квазимодо. Снежно бял твърд косъм стърчеше от лявата му ноздра. Антон можеше да се перчи колкото си иска, но белите косми в носа очакват всеки мъж, плюс онези в ушите. Клинт успя да подкастри този. Никога не бе имал телослужението на Антон. Дори през последната година, в гимназията, когато законът му даде независимост, и той заживя самостоятелно и сам решаваше за себе си. Клинт бе по-дълго крак, по-слаб, без плочки на корема, но стегнат също като сина си Джарет. В Вспомените му Пол Монпелие бе по от човека, когато Клин виждаше тази сутрин в огледалото. Но въпреки това, приличаше повече на него, отколкото на онзи младеж. Къде ли беше сега Пол Мумпелие? Дали беше намерил решение на кризата си? Най-вероятно. Времето лекува всички рани. Разбира се, както е отбелязал един шегаджия, той наранява всичко зараснало. Клинт нямаше повече от обичайното, т.е. здравословно, напълно съзнателно и основано на фантазии, желание да чука извън брака. За разлика от Пол Мумпелие, Неговото положение не беше някаква криза, а нормален живот във вида, в който го разбираше. Обръщане на улицата след красиво момиче, инстинктивно поглеждане към жена с къса пола, докато тя слиза от колата почти подсъзнателната страст по някой от моделите на телевизионната игра цената е добра. Печално и може би малко комично беше, как годините те отдалечават все повече и повече от тялото, което ти е харесвало, и оставят старите инстинкти не амбиции, слава Богу, в миналото, подобно на аромата на готвено много след като вечерята е приключила. А дали съдеше сам всички мъже? Не. Той беше просто член на племето. Жените представляваха истинските загадки. Клинт се усмихна на отражението си. Беше гладко избръснат. Беше жив. Беше на същата възраст, като Пол Момпелие през 1999 година. «Хей, Антон, иди си го начукай», каза той на огледалото. Перченето беше фалшиво, но поне направи усилието. От спалнята зад банята чу и штракване на ключалка, отваряне на чекмедже и глухо тупване, когато Лайла остави колана с кобура в чекмеджето. Затвори го и го заключи отново. Чуя как въздъхва и се прозява. Тъй като можеше вече да е заспала, Клинт се облече тихо и вместо да седне на леглото и да си обуе обувките ги взе, за да ги отнесе долу. Лайла се прокашля и каза. Всичко е наред. Още съм будна. Клинт не беше сигурен, че това е напълно истина. Лайла се беше проснала в леглото, след като бе разкопчала само горното копче на униформения си панталон. Дори не се беше пъхнала под завивките. Сигурно си уморена. Излизам. Всичко наред ли е на Маунтън? С нощи му беше пуснала СМС, че е имало катастрофа на Маунтън Рест Не ме чакайте. Беше необичайно, макар и не нещо нечувано. Двамата с джареци бяха опекли паржоли на скара и бяха изпили по една Анкор Стимс на терасата. Една карусерия се отделила. На търговската варига за домашни любимци, нали я знаеш? Преобърнала се и блокирала целия път. Навсякъде беше заринато с котешки туалетни и кучешка храна. Наложи се да ги разчистваме с Булдозер. Звучи като Лейняно Шоу. Той се наведе и я целуна по бузата. «Хей, искаш ли да започнем да тичаме заедно?» Идеята му хрумна на момента и веднага му повдигна духа. Не можеш да накараш тялото си да престане, да се отпуска и да дебелее. Но можеш поне да се бориш. Лайла отвори дясното си око. Светло-зелено в полутъмната стая са спуснати завеси. Не и тази сутрин. Разбира се, че не, отвърна Клинт. Прегърна я, като си мислеше, че тя ще му върне целувката, но Лайла само му пожела успешен ден и заръча Джаред да изхвърли буклука. Окото й се затвори. Зелен проблясък и после нищо. 4. Миризмата в бараката беше почти непоносима. Голата кожа на Иви настръхна и тя трябваше да преглътне, за да не повърне. Вонеше на изгорени химикали, на пушек, от стари есенни листа и развалена храна. Една от нощните пеперуди беше в косата й, сгушена и топтящо окоръжаващо. Като дишеше колкото се може по-плитко, Иви се огледа. Сглобяемата барака се използваше за забъркване на дрога. В средата имаше газова печка, свързана с жълтеникави тръби с две бели метални кутии. На плота до стената имаше табли, стомни с вода, отворен пакет, херметически затварящи се найлонови турбички, епроветки, малка лула с обгоряла чашка и умивалник с мъркуч, който излизаше под мрежата, която Иви бе дръпнала, за да влезе. Празни бутилки и смачкани консервени кутии по пода. Разнебитен сгаваем стол с логото на Дейл Ернхарт младши на гърба. Сива карирана риза, смачкана на топка въгъла. И ви изтръска поне част от мръсотията по ризата и я навлече. Полите й стигаха до задника и бедрата й. До неотдавна дрехата бе принадлежала на един отвратителен тип. Петно с формата на Калифорния на гърдите подсказваше, че отвратителният тип обича майонеза. Тя клекна до кутиите и издърпа по жълтелите тръби. После завъртя на един сантиметр кранчетата на бутилките с пропан излезе от бараката, пусна мрежата и спря, за да вдиша дълбоко по-свежия въздух. На стотина метра от нея покрай дървената подпорна стена имаше каравана до чекалена площадка, на която бяха паркирани камион и две коли. На въже за простиране висяха три изкормени заека. От единия все още капеше кръв, както и няколко избелели къси панталони и дънково яки. Коминът на караваната бълваше пушик. Погледна към рядката гора и полето, откъдето беше дошла. Дървото вече не се виждаше. Тя обаче не беше сама. Пеперудите бяха покрили покрива на бараката и пърхаха с крилца. Тръгна по край подпорната стена. Сухи клечки се забиваха в стъпалата й. Един камък я поряза по петата. Тя обаче не забави крачка. Бързо се изцеляваше. Спря при въжето за пране и се заслуша. Чу смях, включен телевизор и 10 000 червея в земята наоколо. Обогатяваха почвата. Все още кървящият заек обърна замъглени очи към нея. Тя го попита какво става. Трима мъже и една жена, каза заекът. Една муха отлетя от раздраните му черни устни. Завъртя се и се насочи към отвора на увисналото ухо. И вия чуда бръмчи вътре. Не винеше, тя правеше онова, което правят всички мухи. Но и беше мъчно за заека, който не заслужаваше такава гадна участ. И ви обичаше всички животни, но най-вече по-малките. Онези, които стъкаха по поляни и подскачаха в шумата, онези с крехките криле и криещи се в дубки. Обгърна с длан главата на умиращия заек отзад и нежно придърпа покритата са, засъхнала кръв уста към своята. Благодаря! Прошепна и ви и го остави да притихне. Пет. Едно от предимствата да живееш точно в това кътче на апалачите бе, че можеш да си позволиш прилична къща с две държавни заплати. Домът на Норкрос имаше три спални и се намираше в комплекс от подобни постройки. Къщите бяха красиви и просторни, но без да изглеждат нелепо, с достатъчно големи дарита штопка поляни и гледки, които през зелените сезони бяха тучни, хълмисти и гористи. Малко депресиращото на комплекса бе, че дори при намалените цени почти половината от доста атрактивните му къщи постеха. Единственото изключение беше къщата за демонстрации горе на хълма. Тя се поддържаше чиста, лъсната и обзаведена. Лайла твърдеше, че е само въпрос на време някой готвач да се нанесе в нея и да си направи лаборатория за производство на дрога. Клинти бе казал да не се безпокои, защото познавал шерифа. Всъщност, двамата поддържаха почти редовна връзка. Тя подъртаци ли си пада? Отвърна Лайла, като запърха смигли и притисна бедро в неговото. На горния етаж на дома беше голямата спалня, стаята на Джарет – и трета стая, която двамата слайла използваха като домашен офис. Кухнята долу беше просторна и открита, разделена от дневната от плод. От дясно на дневната, зад затворените френски врати, беше рядко използваната трапезария. Клинт пиеше кафе и четеше Нью Йорк Таймс на айпада си на кухненския плод. Земетресение в Северна Корея с неизвестно колко жертви. Севернокорейското правителство твърдяло, че пораженията били минимални поради превъзходното строителство но имаше снимки от телефони, показващи покрити с прах трупове и развалини. Нефтена платформа се подпалила в Аденския залив, вероятно в резултат на саботаж, но все още никой не бил поел отговорност. Всяка страна в региона направила дипломатически еквивалент на група момчета, които чупят прозорец при игра на бейсбол и хукват към къщи, без да поглеждат назад. В пустинята на Ню Мексико ФБР вече 40 ден беше в патова ситуация с милицията на Кинсман Брайтлиев. Иначе Скот Дейвито и Инстет младши. Веселата банда отказвала да плаща данъци, да приеме законността на Конституцията и да предаде запасите си от автоматично оръжие. Когато научаваха, че Клинт е психиатър, хората често го караха да слага диагнози на политици, звезди и други известни личности. Той обикновено се въздържаше, но в този случай беше готов да постави дистанционна диагноза. Кинсман Брайтли страдаше от някакъв вид дисоциативно разстройство. В края на първа страница имаше снимка на млада жена с празни очи, стояща пред барака в апалачите с бебе на ръце, под заглавие «Рак във въглишния окръг». Това накара Клинт да си спомни изтичането на химикали в една местна река преди пет години. Инцидентът бе довел до едноседмично спиране на водата. Сега всичко уж беше добре, но Клинт и семейството му продължиха да пият бутилирана вода. За всеки случай. Слънцето стопляше лицето му. Той погледна към двата големи бряста в задния двор – зад басейна. Дърветата го накараха да си мисли за братя, сестри, за съпрузи и съпруги. Сигурен беше, че под земята корените им са сплетени в смъртна схватка. Тъмнозелени планини се извисяваха в далечината. Облаците сякаш се топяха в тигана на ясното синьо небе. Птици летяха и пееха. Не беше ли жалко как една красива страна се попилява от хората? Това също беше лав на един дърт Шегаджия. На Клинт му харесваше да вярва, че страната не се попилява от него никога не беше очаквал да има гледка като тази. Запита се колко ли трябва да остарее и омекне, преди да започне да вижда логика, че едни хора изкарват късмет, а други си остават несретници. Здрасти, татко! Как е светът? Става ли нещо добро? Клинт откъсна поглед от прозореца. Джаред влизаше в кухнята и тък му дърпаше ципа на раницата си. Момент! Той прелисти две електронни страници. Не искаше да изпраща сина си на училище с новини за разлят петрол, милиции и рак. А, точно онова, което му трябваше. Физиците смятат, че Вселената може да продължи да съществува вечно. Джаред затършува в шкафчето за снакс, намери един нутрибар и го напъха в джоба си. И това според теб добро ли е? Можеш ли да обясниш какво искаш да кажеш? Клин се замисли за момент, преди да осъзнае, че синът му го поднася. Виждам какво правиш. Погледна Джаред и почеса клепача си със среден пръст. Няма какво да се срамуваш, татко. Нали сме син и баща? Всичко си остава между нас. Джаред си наля кафе. Пиеше го чисто, както го пиеше Клинт, когато стомахът му бе млад. Машината за кафе беше до умивалника и прозореца, гледащ към задната тераса. Джаред отпи и се загледа през него. Сигурен ли си, че е добра идея да оставяш мама сама с Антон? Хайде тръгвай, каза Клинт. Върви на училище да научиш нещо. Харесваше сина си. Първата дума на Джаред беше «Учи» и я беше произнесъл така, че се римуваше с куче. «Учи! Учи!» Беше привлекателно момче, любопитно и добронамерено. И стана привлекателен младеж, все така любопитен и добронамерен. Клинт се гордееше, че са му осигурили сигурен и стабилен дом, за да може да бъде все повече и повече себе си. Собствената му младост не беше такава. Напоследък често си мислеше да даде на момчето презервативи, но не искаше да говори за това с Лайла, нито пък да окоръжава каквото и да било. Не искаше дори да мисли за подобно нещо. Джаред твърдеше, че с са просто приятели и може би дори го вярваше. Клинт обаче виждаше как синът му я гледа. Така както гледаш някой, който искаш да бъде твой много, ама много близък приятел. Здрависването на малката лига, каза Джаред и вдигна ръце, още ли го помниш? Помнеше го чукване на юмруци, вдигане и сплитане на палци, въртене на ръце, плавно дланите надолу, после пляскане два пъти над главата. Макар да бе изтекло доста време, здрависването мина идеално и двамата се разсмяха. Сутринта стана някак по-светла. Джарет излезе и замина преди Клинт да се сети какво трябваше да каже на сина си за буклука. Още една особеност на остаряването забравяш онова, което си искал да запомниш. И запомняш нещата, които искаш да забравиш. Звучеше като лав на дъртия шегаджия. Трябваше да поръча да му го избродират на възглавница. 6. Тъй като от 60 дни фигурираше в списъка на затворничките с добро поведение, Дженет Сурли имаше привилегии в общата стая три пъти седмично между 8 и 9 сутринта. Реално това означаваше между 8 и 9 без 5, защото 6-часовата измяна в дърводелската работилница започваше в 9. Там тя прекарваше повечето време в дишане на лак, през тънка памучна маска и лакиране на краката на столове. За това изкарваше по 3 долара на час. Парите отиваха в сметка, с която щеше да разполага, когато излезе на свобода. Затворничките наричаха сметките си свободен паркинг, като на играта Монополи. Самите столове се продаваха в затворническия магазин от другата страна на шосе 17. Някои вървяха по 60 долара, повечето по 80, и затворът ги продаваше добре. Дженет не знаеше къде отиват парите, а и не й пукаше. Пукаше и обаче за привилегиите в общата стая. Там имаше голям телевизор, игри и списания. Имаше също машини за снакс и газирани напитки, които работеха само с монети от по 25 цента, а затворничките нямаха такива, защото се смятаха за контрабанда. Параграф 22. Но поне можеше да си купиш нещо от лавката. Освен това, в определените часове през седмицата общата стая ставаше място за свиждане и опитните посетители, като сина на Дженет Боби, носеха много монети от по 25 цента. Тази сутрин тя седеше до Ейнждъл Фицрой и гледаше сутрешния блок по канал 7 от Уилинг. Новините бяха обичайните – стрелба от кола, пожар в трансформатор, жена, арестувана за нападение срещу друга жена на Монстър Трък Джем, разправи в щатския парламент заради нов мъжки затвор който бил построен върху сметище и имал проблеми с конструкцията. На националния фронт обсадата на Кинсман Брайтлив продължаваше. В другия край на света имаше предположение за хиляди жертви при земетресение в Северна Корея, а лекари от Австралия съобщаваха за плъзването на заболяване, предизвикващо сънливост и като че ли засягащо само жени. Това трябва да е от дрога, каза Ейнджел Фицрой, която похапваше Туикс. Беше го намерила в подноса на машината за снакс. Гризваше съвсем по-малко, за да има за по-дълго. Кое? Спящите жени, маската от монстър тръг джем или онзи тип, дето става за реалити-шоу. Може да е всичко, но имах предвид маската от джема. Веднъж бях на един и се кълна, че всички до хлапетата бяха друсани или напушени. Искаш ли? Скри остатъците от сладкише в присвитата си длан. Офицер лампли можеше да наблюдава общата стая през камерите. И предложи на Дженет. Не е толкова вехто, колкото някои други тук. Ще пропусна, отвърна Дженет. Понякога виждам неща, от които ми се иска да не бях жива, унило каза Енджел. Или ми се приисква всички останали да бяха мъртви. Виж само, тя посочи новия плакат между машините за снакс и газирани напитки. На него имаше дюна и отдалечаващи се следи, които изчезваха някъде в безкрая. Под снимката се мъдреше посланието. Предизвикателството идва. Човекът стигнал, ама къде? Къде е това място? Каза Ейнджел. Ирак, предположи Дженет. Може да е в следващия оазис. Не, умряла е от сърдечен удар. Лежи там, където не може да го видим, с изцъклени очи и почерняла кожа. Ейнджел не се усмихваше. Ейнджел беше сериозен човек от сериозен край. От онези, в които се дъвчеше кора и хората бяха закърмени с контрабанден алкохол. Беше влязла в затвора за нападение – но Дженет подозираше, че вероятно се е отчела по повечето категории на криминалния списък. Лицето й беше цялото кокали и ягли, изглеждаше достатъчно кораво, за да троши павета. Беше прекарала доста време от престоя си в Дулинг в Крилова. В Крилов излизаш навън само по два часа на ден. Това беше мястото за лоши момичета. Не ми се вярва да почернееш, дори ако си получил сърдечен удар в Ирак, каза Дженет. Щеше да е грешка, да не се съгласи, дори на шега, с Ейнджел, която имаше проблеми с гнева, както обичаше да се изразява доктор Норкрос. Тази сутрин обаче Дженет беше настроена авантюристично. Искам да кажа, че това са пълни дивоти, отвърна Ейнджел. Предизвикателството е просто да изкараш шибания ден, както сигурно много добре знаеш. Кой според теб го е сложил? Доктор Норкрос ли? Енджел и сумтя. Норкрос има повече къл. Не, това е работа на комендант Коутс. Джа Анис. Много си пада по мотивациите виждала си плаката в кабинета й. Дженет го беше виждала. Беше тъп. На плаката имаше котенце, висящо от клон. Дръж се е бепче, как ли пък не. Повечето котенца тук вече бяха паднали от клоните си. Някои дори си нямаха дървета. По новините показваха снимка на избягал затворник. Еха, рече Ейнджел. Изобличава лъжата, че черното е хубаво, нали? Дженет не отговори. Истината беше, че все още харесваше типове с гадни очи работеше по въпроса с доктор Норкрос. Но за сега продължаваше да изпитва влечение към мъже, които изглеждаха така, сякаш всеки момент ще решат да опрат гола жица в гърба ти, докато си под душа. Мак Дейвид е в една от килиите на Норкрос в крило, каза Ейнджел. Откъде чу това? Кити Мак Дейвид беше една от любимките на Дженет, умна и борбена. Носеха се слухове, че навън се била забъркала с доста сериозна компания, но в нея нямаше истинска злина, освен насочената към самата нея. В някакъв момент в миналото си била сериозно отдадена на рязането, белезите покриваха гърдите, хълбоците и бедрата й. И имаше периоди на депресия, макар че хапчетата, които й даваше норкрос, като че ли й помагаха с това. Ако искаш да знаеш всичките новини, трябва да идваш тук по-рано. Чув го от нея. Ейнджел посочи Мора Бартън, възрастна доверена питунка, която беше тук до живот. В момента Мора слагаше списания по масите от количката си. Правеше го безкрайно внимателно и прецизно. Бялата и коса стърчеше около главата й като мъглява корона. На краката си носеше тежки поддържащи шини с цвета на захарен памук. Мора, повика я Дженет, но тихо. Викането в общата стая беше категорично забранено. Единственото изключение се отнасяше за децата по време на свиждане и за месечните парти вечери. Ела, приятелко, Мора забута бавно количката към тях. Имам Севантин, каза тя. Някой от вас да проявява интерес. Не проявявах, когато бях на 17, отвърна Дженет. Какво става с Кити? Крещя до сред нощ, каза Мора. Странно, че не си я чула. Изкарали я от килията, били инжекция и я сложили фа. Сега спи. Какво е крещяла? Попита Енджел. Или просто е крещяла. Крещяла, че черната кралица идвала, отвърна Мора. Щяла да пристигне днес. Арета Франклин ще изнася представление или попита Ейнджел. Тя е единствената черна кралица, за която знам. Мора не я слушаше, а зяпаше си блондинка на корицата на списанието. Сигурни ли сте, че не искате този Севантин? Има доста хубави празнични рокли. Не носи такива дрехи, освен ако нямам корона, каза Енджел и се разсмя. Доктор Норкрос говорил ли е с Кити? Попита Дженет. Още не, отвърна Мора. На времето имах красива рокля наистина красива, синя, префърцунена. Мъжът ми направи дупка с ютията. Стана случайно. Опитваше се да ми помогне. Никой обаче не го беше научил да глади. Повечето мъже така и не се научават. А сега и той няма, това е сигурно. Ейнджел и Дженет премълчаха. Добре се знаеше какво е направила Мора Бартан на съпруга си и двете си деца. Направила го беше преди 30 години, но някои престъпления не се забравят. 7. Три или 4 години по-рано, или може би пет или шест. Събитията се отдалечаваха устремно от нея и нещата ставаха наясни. На един паркинг зад Кмарт в Северна Каролина един мъж бе казал на Тифани Джонс, че се е запътила към неприятности. Колкото и да беше мъгляво последното десетилетие и половина. Този момент си остана запечатан в ума и чайки крещяха и ровеха буклуците около товарната рампа на Кмарт. Ситният дъжд валеше по прозореца на джипа, в който седеше тя и който принадлежеше на мъжа, твърдящ, че се е запътила към неприятности. Типът беше Ченгев Мола. Тя току-що му беше направила свирка. Преди това я беше спипал да краде дезодорант. Споразумението, до което стигнаха, беше напълно разбираемо и очаквано. Тя му прави свирка, той я пуска. Плъст кучи син. Достигането до хуя му между шкембето, дебелите бедра и волана си беше сериозна операция но Тифани беше вряла и кипяла, и това беше толкова дребно нещо, че дори нямаше да влезе в списъка на делата й, ако не беше казаното от него. Сигурно ти е гадно, а на потното му лице се изписа съчувствена гримаса, докато се гърчеше в седалката и се мъчеше да свали ярко червените си найлонови шорти, които вероятно бяха единственото нещо, което бе успял да намери за свинските си размери. Разбираш, че си се запътила към неприятности, когато се озоваваш в положение като това и ти се налага да духаш на такъв като мен. До този момент Тифани беше приела, че онези, които посягат, такива като братовчет и Труман, трябва да живеят в непрекъснато отрицание. Как иначе биха могли да продължат? Как можеш да нараняваш и унижаваш човек, когато напълно осъзнаваш какво правиш? Е, оказваше се, че можеш и такива като прасето, минаващо за охранител, го правеха. Това откровение беше истински шок, който изведнъж обясни толкова много неща за целия и лайня живот. Тифани не беше сигурна, че някога ще успее да го преодолее. Три-четири нощни пепероди пърхаха в плафона над плота. Крушката беше изгоряла. Нямаше значение, в караваната влизаше достатъчно утринна светлина. Пепарудите се блъскаха в стъклото, малките им сенки се мятаха насам натам. Как бяха влезли вътре? И между другото, как самата тя се беше озовала тук? За известно време, след някои трудности в края на тинейджерските години, Тифани бе успяла да си изгради някакъв живот. През 2006 работеше като сервитьорка в едно бистро и припечелваше добре от бакшишите. Имаше двустаен апартамент в Шерлоцвил и гледаше на балкона папрат. Справеше се доста добре за момиче, отпаднало от гимназията. През уикендите обичаше да наема един едър червеникаво кафя в кон, казваше се Молин. Беше кротък и имаше равен галоп и тя излизаше да го язди в Шенандуа. А сега се намираше в каравана на газа на географията в Апалачите и не се беше запътила към, а си имаше неприятности. Е, поне те бяха увити в памук. Не жилеха така, както очакваш, което бе може би най-лошото, защото беше нагазила твърде навътре, до точката, от която не можеш дори. Чу някакво глухо тупване и в следващия миг беше на пода. Бедрото й топтеше на мястото, където го беше ударила в ръба на плота. Труман я гледаше отгоре с увиснала цигара между устните. Крек курвата на земята. Беше с кълбойските си бутуши, боксерки и нищо друго. Плата му беше опъната по ребрата като лепенка. Земята под крек курвата. Повтори Труман и плесна с ръце пред лицето й, сякаш беше някакво лошо куче. Не чуваш ли? Някой тропа на вратата. Тру беше такъв задник, че онази част от Тифани, която бе все още жива, Часта, която понякога я караше да се среше или да се обади на онази и от клиниката за семейно планиране, която я увещаваше да се запише в списъка за изолация и детоксикация, го наблюдаваше понякога развеселено и с истински научен интерес. Тру беше стандарт за задници. Понякога Тифани се питаше, дали еди кой си е по-голям задник от Труман. Малцина можеха да се сравняват с него. Всъщност официално единствените до сега бяха Доналд Тръмп и канибалите. Списъкът, с престъпление на Труман беше много дълъг. Като момче пъхал пръст в задника си и го бутал в носовете на по-малките. По-късно крадял от майка си и залагал бижутата й. Тък му той беше пристрастил Тифани към метамфетамините онзи след обед, когато се беше отбил да види хубавия й апартамент в Шерлотсвил. Идеята му за шега беше да изгаси цигарата си в голата ти кожа, докато спиш. Труман беше изнасилвач, но никога не бе лежал за това. Някои задници просто вадят късмет. Лицето му бе покрито с рехава червено-златиста брада, зениците му бяха огромни, но презрително смеещото се грубо момче винаги можеше да се различи в очертанията на челюстта му. Крек Курово, отвори се, какво? Успя да каже Тифани. Казах ти да отвориш вратата. Господи! Труман замахна престорено и тя се сви на кълбо и закри глава с длани. Примигна, за да махне сълзите. Майната ти, каза отпаднало. Надяваше се доктор Фликингър да не е чул. Той беше в туалетната. Тифани харесваше доктора. Биваше си го. Винаги я наричаше мадам и намигваше, за да й покаже, че не се шегува. Ти си една без зъба глуха крек курва. Заяви Труман, пропускайки факта, че самият той се нуждае от козметична зъбна хирургия. Приятелят на Труман излезе от туалетната на караваната, седна на сгаваемата маса и каза «Крек курво, отваряй!» Изкиска се и размърда лакти като в танц. Тифани не можеше да си спомни името му, но се надяваше майка му да е супер горда със сина си, който беше татуирал на Адамовата си ябълка лице от Саут Парк. На вратата се чукаше. Този път Тифани го чу два силни удара. Споко, Тиф. Седи си на тъпия задник. Труман рязко отвори вратата. На прага стоеше жена с една от карираните ризи на Труман, под която се виждаше строен смугал крак. Коя си тима? Попита Труман. Какво искаш? Здрасти, каза жената. Ти да не си някоя дама от Ейвън или нещо такова. Обади се приятелят на Труман от мястото си на масата. Виж, миличка, каза Труман. Добре си дошла, обаче мисля, че трябва да си ми върнеш ризата. Думите му накараха приятеля му да се разсмее. Изумително. Тру, да нямаш случайно рожден ден. Тифани чу как в туалетната потича вода. Доктор Фликингър си беше свършил работата. Ръката на жената се стрелна и сграбчи Труман за гърлото. Той изхриптя, и цигарата падна от устните му. Посегна и впи пръсти в китката на жената. Тифани видя как кожата на жената побелява от натиска, но тя не пусна. По бузите на Труман избиха червени петна. Кръв потече от дръскотините, оставени от ногтите му по китката на жената. Тя продължаваше да стиска. Хриптенето премина в свистене. Другата ръка на Труман напипа ножа в колана му и го извади. Жената пристъпи вътре и с другата си ръка отби ръката на Труман, докато той замахваше с ножа. Блъсна го в стената на караваната. Всичко се случи толкова бързо, че Тифани така и не успя да разгледа лицето на непознатата. Видя само разчорлена дълга до раменете коса, която беше толкова черна, че сякаш имаше зеленикав оттенък. Ей, ей, каза приятелят на Труман, докато посягаше към пистолета за тролото хартиени кърпи и се изправяше. Червените петна по бузите на Труман се бяха превърнали в пурпурни облаци. Издаваше звук, като нови маратонки по паркет, гримасата му беше като натъжен клон. Очите му се подбелиха. Тифани можеше да види пулса му в опънатата кожа над сърцето. Силата на жената бе изумителна. Ей, за пореден път, каза приятелят, когато жената фрасна с глава Труман. Носът му се щупи с пращене, сякаш някой е прекършил съчка. Потавана тавана пръсна кръв и няколко капки улучиха кружката. Пеперудите полудяха, заблъскаха се в плафона, тропаха като купчета лед в стъклена чаша. Когато очите на Тифани погледнаха отново надолу, жената засилваше тялото на Труман към масата. Приятелят на Труман стана и вдигна пистолета. Трясък на топка за боулинг изпълни караваната. Начелото на Труман се появи неравно парче от пъзъл. Пред окото му се появи раздрана кърпичка, откъснато и висящо парче кожа с част от вежда. Кръвта бликна по полуотворената му уста и потече по брадичката му. Парчето кожа и вежда се залепи за бузата му. Тифани си помисли за гъбите на автомивка, използвани за измиване на предното стъкло. Втори куршум проби дупка в рамото на Труман, кръвта пръсна по лицето на Тифани, а жената засили трупа на Труман върху приятеля му. Масата падна под тежеста на трите тела. Тифани не можеше да чуе собствените си писъци. Времето сякаш скочи напред. Тифани откри, че е въгъла на шкафа, завита с дъждобран. Серия приглушени ритмични удари караха караваната да се люлее. Спомените на Тифани се върнаха години назад до кухнята на бистрото в Шерлотсвил, където готвачът начукваше телешко с чукче. Ударите бяха подобни, само че много, много по-тежки. Чу се звук от раздиран метал и пластмаса, след което ударите спряха. Караваната спря да се люлее. На вратата на шкафа се почука. Добре ли си? беше жената. Махай се, искам тя, Тифани. Онзи в туалетната се измъкна през прозореца. Не мисля, че трябва да се тревожим за него. Какво направи? Изхлипа Тифани. Кръвта на Труман беше по нея, а тя не искаше да умира. Жената не отговори веднага. Не, че трябваше да го прави. Тифани бе видяла какво е направила, или поне беше видяла достатъчно. И чула достатъчно. По-добре си почини, каза жената. Просто почивай, след няколко секунди на Тифани и се стори, че през пищенето от стрелбата в ушите си чува как някой затваря външната врата. Сгуши се под дъждобрана и произнесе със тон името на Труман. Той я беше научил как да пуши опиум на малки дръпвания, така и бе казал. Ще ти стане по-добре, ама че лъжец. Какво копеле само, какво чудовище. Защо тогава го оплакваше? Не можеше да се сдържи. Искаше и се да може, но не можеше. 8. Дамата от Ейван която не бе никаква дама от Ейвън, се отдалечи от караваната и отиде при лабораторията за дрога. Миризмата на пропан се засилваше с всяка стъпка, докато не стана почти непоносима. Следите, които жената оставяше след себе си, бяха бели, малки и деликатни. Идваха от никъде и сякаш бяха направени от пух на глухарче. Ризата се вееше около дългите и бедра. Пред бараката жената взе един лист, който се беше заплел в един храст. Горе с големи сини букви пишеше всичко за продан всеки ден. Под надписа имаше снимки на големи и малки хладилници, перални, миялни машини, микровълнови фурни, прахосмокачки, преси за буклук, кухненски роботи и какво ли не още. На една снимка стройна млада жена с джинси се усмихваше много значително на дъщеря си, която беше руса като мама. Красивото момиченце държеше пластмасово бебе и му се усмихваше. Имаше и големи телевизори, на които мъже играеха футбол, бейсбол, мъже в състезателни коли и скари, зад които стояха мъже с гигантски вилици и щипки. Макар да не се казваше направо, посланието на рекламната листовка беше ясно. Жените работят и въртят дума, докато мъжете пекат плячката на скара. Иви нави рекламата на Роло и започна да штрака с пръстите на лявата си ръка под края му. При всяко штрака не изкачаше искра. И ви също можеше да пече на скара. Вдигна Ролото, огледа пламъка и го хвърли в бараката. Отдалечи се с бърза крачка и тръгна през гората към шосе 43, известно на местните като Болс Хил Роуд. Натоварен ден, каза на пеперудите, които отново кръжаха около нея. Много, много натоварен ден. Когато бараката се взриви, не се обърна. Не трепна и когато парче гофрира на ламарина профуча над главата й. Глава 2. Едно. Шерифството на окръг Дулинг дремеше под утринното слънце. Трите килии бяха празни, с отворени врати и току-що измити подове. Миришеше на дезинфектант. Единствената стая за разпити също беше празна, както и офисът на Лайла Норкрос. Диспетчерът Лини Марс беше сама. Зад бюрото й висеше плакат на озъбен як гадняр с оранжев комбинезон и с гири в ръце. Надписът предупреждаваше. Те никога не си вземат почивен ден. Същото трябва да въжи и за вас. Лили по принцип не обръщаше внимание на този добронамерен съвет. Не беше тренирала от една кратка забежка с Денсърсъйс в Асоциацията на младите християнки, но не се гордееше с външния си вид. Сега беше погълната от една статия в Мариклер за правилно слагане на очна линия. За да получиш стабилна линия, първо трябва да опреш котре в скулата си. Това ти дава повече контрол и гарантира, че ръката ти няма да трепне неочаквано. Статията съветваше да се започне от средата и да се продължи до външния край на окото, след което обратно към носа. За дневен грим подхождаше тънка линия. По-дебелите бяха за важните вечери с мъжа, за който се надяваш, че телефонът извъня. Не редовната линия, а онази изчервена лента на слушалката. Линия остави Мари Клер, като си напомни да се убие през Райт-Ейт и да си вземе Л-Ореал Опак и вдигна телефона. Работеше като диспетчер вече 5 години и по това време на деня най-вероятно се обаждаха за котка на дърво изгубено куче, кухненски инцидент или надяваше се, че не, задавяне на бебе. Свързаните с оръжие гадости почти винаги се случваха след зале слънце и обикновено бяха свързани с много шум. 911. Какъв е случаят? Дамата от Ейван убитро? Изкръщя някаква жена. Убитро и приятеля му. Не му знам името, но изкара шибаната му глава направо през шибаната стена. Ако го погледна още веднъж, ще ослепея. Госпожо, обажданията до 911 се записват, каза Лини. И не приемаме добре майтапите. Не се майтапя. Кой се майтапи? Някаква кучка се появи изневиделица и уби Тру. Тру и е тип. Всичко е в кръв. Лини беше 90% сигурна, че това е някакъв номер, когато заваленият глас спомена дамата от Ейвън. Сега беше 80% сигурна, че сигналът е реален. Бръщолеването на жената почти не се разбираше. Как се казвате, госпожо? Тифани Джонс. Ама няма значение. Те са мъртви и не знам защо остави мен жива. Ами ако се върне, Лини се наведе и погледна днешното разписание. Кой е на бюро, кой патрулира? Шерифството разполагаше само с девет коли, от които една или две винаги бяха в сервиза. Окръг Дулинг беше най-малкият в щата, макар че не можеше да се нарече най-бедният. Тази съмнителна чест се падаше на съседния окръг Макдауел който се намираше насред нищото. Не виждам номера ви на екрана. Естествено, че не. Обаждам се от една еднодневка на тру. Прави им нещо. Той. Последва пауза, трясък, после гласът на Тифани Джонс стана потих и писклив. Боже мой, лабораторията току-що гръмна. Защо е да го прави? Боже мой, боже мой, боже. Лини понечи да попита какви ги говори. Но в същия момент чу гръм. Не беше особено силен, прозорците не задранчаха, но си беше гръм сякаш изтребител от Лангли във Вирджиния, беше преминал звуковата граница. С каква скорост се движеше звукът? Формулата не се ли учеше по физика в училище, но гимназиалните часове по физика отдавна бяха в миналото. Почти в друг живот. Тифани! Тифани Джонс! Чувате ли ме? Пратете някой преди гората да се е подпалила. Изпищя Тифани толкова силно, че Лини отдръпна слушалката от ухото си. Следвайте проклетия си нос. Гледайте пушека. Вече се разгаря при Болсхил след Ферибота и Дърварския склад. Жената, която наричате дамата от Ейвън, Тифани започна да се смее и да плаче едновременно. Ченгетата ще я познаят, ако я видят. Цялата е покрита с кръвта на Труман Мейуедър. Ще ми дадете ли адре? Караваните нямат адреси. Тру не получава поща. Затваряйте си плювалника и пратете някого. С тези думи Тифани затвори. Лини мина през пустото фуае и излезе в слънчевото утро. Няколко души стояха на тротуара на главната улица и гледаха на изток, като заслоняваха очите си с длани. В тази посока, на около 5 км, се издигаше стълб черен дим. Хубав и прав, а не разкъсван, слава Богу. И да, намираше се недалеч от дърварския склад на Адамс. Тя познаваше добре мястото, първо от екскурзиите с пикапа с татко си, а после от екскурзиите с пикапа с мъже си. Мъжете си падаха по много странни неща дърварските складове явно бяха сред тях и попадаха, може би, точно преди големите камиони. Но доста след изложенията на оръжие. Какво става? Извика Дрюта. Бари от застраховки Дрюта. Бари, който стоеше пред витрината си от другата страна на улицата. Лини буквално виждаше колоните цифри с премии, преминаващи зад очите на Дрюта. Бари, прибра се вътре, без да му отговори. Първо, за да се обади на пожарната, където телефоните вероятно вече звъняха после на Тери Кумпс и Роджер Елуей от четвъртия екип и на края на шефката си, която вероятно спеше. Вчера вечерта се беше обадила, че не е добре. Две. Но Лайла Норкрос не спеше. Беше чела в някакво списание. Може би докато беше чакала да й почистят зъбния камък или за очен преглед, че на човек му трябват средно между 15 минути и половин час, за да заспи. Имаше обаче оговорка, за която Лайла нямаше нужда да бъде информирана човек трябва да е спокоен, а тя не беше. Първо, все още беше облечена, макар че бе разкопчала панталона и кафявата си униформа на риза. Освен това, беше свалила колана. Чувстваше се виновна. Не беше свикнала да лъже мъжа си за дребни неща и никога не го бе лъгала за големи. До тази сутрин. Катастрофа на Маунтън Рест, Роуд, беше написала в СМС-а си. Не се обаждай, опитваме се да оправим кашата. Тази сутрин дори беше добавила още една правдоподобна лъжа, която сега я тормозеше като трън в петата. Котешки туалетни по цялото шосе. Трябваше ни булдозер. Но случки като тази трябваше да се появят в седмичника на Дулинг, нали? Само, че Клинт никога не го четеше, така че може би щеше да се размине. Хората обаче щяха да говорят за смешната случка, а когато това не станеше, той щеше да се зачуди. Иска да го хванат, беше казала тя на Клинт, докато гледаха документална поредица Понво, заглавена Куцус. За един богат и ексцентричен сериен убиец, казваше се Робърт Дърст. Това беше в началото на втората от общо 6 серии. Иначе никога не би се съгласил да говори с филмовия екип. И наистина, в момента Робърт Дърст лежеше в затвора. Въпросът беше дали тя искаше да бъде хваната. Ако не, защо изобщо му беше пратила смс? Тогава си беше казала, че ако му се обади, той може да чуе фоновия шум на гимнастическия салон на училището в Кофлин, виковете на тълпата, скърцането на маратонки по паркет, рева на трабата и естествено да я попита къде е и какво прави там. Но тя можеше да остави обаждането му да се прехвърли на гласова поща, нали? И да му звънне по-късно. Изобщо не се сетих, каза си. Бях нервна и разстроена. Вярно или не, тази сутрин клонеше към второто. Беше изтъкала нарочно мрежата. Искаше да принуди Клинт да я накара да си признае, и той да е онзи, който ще дръпне нишката, от която ще се разплете всичко. Печално си помисли, че въпреки всичкия е и дългогодишен опит в органите на реда, не тя, а съпругът и психиатърът би станал по-добър престъпник. Клинт знаеше как да пази тайни. Чувстваше се така, сякаш е открила цял нов етаж в къщата, че съвсем случайно е натиснала конкретно място на стената и пред нея се е разкрило стълбище. В самото начало на тайния проход имаше кука, на която бе окачено сако на Клинт. Шокът бе силен, болката още по-силна, но и двете не можеха да се сравняват с срама. Как не си успяла да забележиш? И след като си разбрала, след като си се събудила за реалността на живота си, как би могла да живееш и секунда, без да изкрещиш всичко? Ако откритието, че съпругът ти, човекът с когото си разговаряла всяка вечер вече повече от 15 години, Бащата на детето ти има дъщеря, за която никога не е споменавал. Ако това не оправдава писък, раздиращ гърлото, вой от ярост и болка, тогава какво? А вместо това тя му беше пожелала успешен ден и бе останала да лежи. Умората най-сетне започна да надделява. Потискаше тревогата й. Най-накрая се унасяше и това беше добре. Всичко щеше да изглежда по-просто след 5-6 часа сън. Щеше да се чувства по-спокойна щеше да е в състояние да разговаря с него и може би Клинт щеше да й помогне да разбере. Нали това му беше работата да намира смисъл в кашите на живота? Е, тя каква каша му беше спретнала само? Котешки туалетни по целия път. Котешки лайна, котешки туалетни и котешки лайна на баскетболното игрище, където момичето Шила бе направило лъжливо движение, бе финтирало и беше вкарало кош. По бузата й се търкулна сълза и тя издиша Спасението на Съня приближаваше. Нещо погаделичка лицето й. Беше като кичур коса или може би някакъв конец от кълъфа на възглавницата. Тя го махна, унесе се още повече и почти беше заспала, когато телефонът на колана й, който беше на кедровата ракла до леглото, зазвъня. Тя отвори очи, надигна се и седна. Косъмът или каквото там беше отново погадаличка бузата й. Тя го махна. Клинт, ако си ти, взе телефона. И го погледна. Не беше Клинт на екрана беше изписана една единствена дума. База. Часовникът показваше 7:57. Лайла натисна отговори. Шерифе, Лайла. Будна ли си? Не, Лини, сънувам. Май имаме сериозен проблем. Лини беше лаконична и делова. И говореше припряно, което означаваше, че е много разтревожена. Лайла се ококори, сякаш това щеше да я разсъни по-бързо. Сигналът за убийства близо до дърварския склад на Адамс. Жената може и да греши, да лъже или дори да халюцинира, но определено имаше адски силен гръм. Ти не го ли чу? Не. С какво разполагаш? Мога да пусна записа. Просто ми кажи. Лини каза, друса на жена в истерия, твърдяща, че има двама убити от дамата от Ейвън. Експлозия, димен стълб. И ти изпрати. Четвърти екип. Тери и Роджер според последното им обаждане са на километър от мястото. Ясно. Добре. Ти. Идвам. Три. Беше изминала половината разстояние до паркираната на алеята кола, когато усети, че Антон Дубчек я е зяпа. Гол до кръста с лъщящи плочки на корема, са смъкнати почти до чатала панталони. Той сякаш се явяваше на кастинг за модел в календар на Чипандейлс. Стоеше на тротуара до вана си и вадеше инструменти за почистване. От страни на вана с префърцунен курсив беше изписано Антон Басенджията. «Какво си зяпнал?» «Сутрешна ерекция», отвърна Антон и пуснала чезарна усмивка, която сигурно можеше да омагиоса всяка барманка в областта. Лайла се погледна и видя, че нито е загащила, нито е закопчала ризата си. Обикновеният и бял Сутиен показваше доста малко и не беше кой знае колко секси но между мъжете и белето имаше нещо. Видеха ли момиче по Сутиен, сякаш бяха спечелили голямата награда от лотарията. По дяволите Мадона беше направила с това кариера на времето. Може би преди Антон да е бил роден, осъзна тя. Лафът действа ли, Антон? Попита тя, докато се закопчаваше и се загащваше. Някога да е действал. Усмивката му се разшири. Винаги. Ах, тези бели зъби. Изобщо не би се изненадала. Задната врата е отворена, ако искаш нещо безалкохолно. Заключи я, когато си тръгваш. Ясно. Разбрано. Той отдадеше го вито чест. И никаква бира. Прекалено е рано, дори за теб. Никога не е рано за бира. Спести ми лафовете. Имах тежка нощ. Не успях дори да дремна и ми се очертава дълъг ден. Разбрано и това. Хей, шерифе, имам лоша новина. Онова в задния двор е холандски бряст, нали? Искаш ли да ти оставя телефона на моя специалист по дърветата? не бива да го оставиш, да. Както кажеш, благодаря. Лайла не се интересуваше от дървета, особено тази сутрин, макар че трябваше да оцени по достоинство лошото подреждане на нещата, своите лъжи, пропуснатите неща на Клинт, умората, пожара, труповете, а сега и заразени дървета. И всичко това преди 9 сутринта оставаше само Джаред да си щупи ръка или нещо такова и нямаше да й остане друго, освен да иде в Сейнт Люк и да помоли отец Лафарти да се изповяда. Излезе на заден от алеята, подкара на изток, по главната улица, мина на червено, което щеше да й докара глоба, ако не беше шериф. Видя издигащия се над шосе 17 пушек и включи сигналните светлини. Щеше да запази сирената за трите пресечки, между които се намираше центърът на Дулинг. Да направи шоу за всички. 4. Докато чакаше на светофара при гимназията, Франк Гиари барабанеше с пръсти по волана. Караше към къщата на съдия Силвър. Старецът му се беше обадил на мобилния телефон и беше отчаян. Котката му какао била блъсната от кола. Бездомна жена, която бе виждал много пъти, омотана в толкова дрехи, че човек не можеше да види краката й, пресече пред пикапа. Тикаше количката от супермаркет. Приказваше си сама, оживено, усмихваше се. Може би някой от самоличностите й планираше изненадващо празненство по случай рождения ден на друга нейна самоличност. Понякога Франк си мислеше, че сигурно е хубаво да си луд, но не по начина, по който като чили се смяташе Илейн, а наистина побъркан да си приказваш сам и да буташ количка, пълна с буклуци и горната половина на мъжки манекен. Какви причини за безпокойство имаха лудите? Сигурно безумни, макар че в своята фантазия за лудостта на Франк му харесваше да си представя, че нещата са по-прости. Дали да изсипя млякото и овесените ядки върху главата си, или да напълня с тях почтенската котия. Ако си улав, подобна дилема сигурно може да ти докара стрес. За Франк причина за стрес беше предстоящото годишно съкръщение на общинския бюджет, което можеше да го остави без работа. Стресиращи бяха и опитите да събере сили за уикендите, когато виждаше дъщеря си, както и осъзнаването, че Илейн очаква, че няма да може да го направи. Собствената му жена беше срещу него. Нима това не е причина за стрес. В сравнение с това дилемата за млякото и увесените ядки на главата или в почтенската котия беше нищо работа. Ядките на главата, млякото в котията. Готово. Проблемът е решен. Свет на зелено и Франк зави надясно по малой. Пет. На отсрещната страна на улицата Клошерката. Старата Еси за доброволците от приюта, Еси Уилкукс на времето избута количката си по късия тревист склон около паркинга на гимназията. След като отново излезе на паваш, продължи към спортните игрища и рехавата гора след тях, където живееше през топлите месеци. Побързайте, деца! Каза Еси, сякаш се обръщаше към дрънчащото съдържание на количката си, но всъщност се обръщаше към невидимото си семейство от четири еднакви момиченца, които вървяха в колона като патета. Трябва да се приберем му дома за вечеря или ние ще станем вечеря. В котела на вещицата. Еси се изкиска, но момиченцата започнаха да плачат и да мрънкат. Ох, глупачетата ми, рече тя. Просто се шегувах. Стигна края на паркинга и избута количката на футболното игрище. Зад нея момиченцата се бяха развеселили. Знаеха, че мама никога няма да позволи да им се случи нещо. Бяха добри момичета. 6. Когато колата на четвърти екип профуча по край Иви, тя стоеше между две палети прясно нарязани борови дъски от лявата страна на склада на Адамс. Беше скрита от любопитните погледи от към основната сграда, но не и от шосето. Служителите на реда обаче не й обърнаха никакво внимание, макар че тя все още нямаше нищо освен ризата на Труман Мейоедър върху тялото си и кръвта му по лицето и ръцете си. Погледите на ченгетата не се откъсваха от пушика, който се издигаше в края на изключително сухата гора. Тери Кумп се наведе напред и посочи. Виждаш ли онази скала с надписа Тифани Джонс духа? Да, точно след нея има черен път. Зави по него. Сигурен ли си? Попита Роджер Луей. Струва ми се, че пушекът е на километър и половина по-нататък. Повярвай ми. Бил съм тук и преди, когато Труме Едър се подвизаваше основно като караванен сутеньор и допълнително като джентлмен, отглеждащ марихуана. Майя е напреднал в кариерата. Колата на четвърти екип поднесе по пръста, после гумите зацепиха. Роджер подкара с 60, колата понякога задираше въпреки високото окачване. Бурените, които растяха в средата на пътя, драскаха отдолу. Вече можеха да надушат дима. Тери взе микрофона. Четвърти екип до базата. База, тук четвърти. Четвърти, тук база. Отвърна лини. Ще сме на място след три минути, освен ако Роджер не ни вкара в някое дъре. Роджер вдигна ръка от волана, колкото да помаха с пръст на партньора си. Какво е положението с пожарникарите? Пратиха и четирите пожарни, както и една линейка. А също и доброволци. Би трябвало да са малко зад вас. Оглеждайте се за дамата от Ейван. Дамата от Ейван, ясно. Край. Тери остави микрофона точно, когато колата улучи някаква дупка и за момент полетява въздуха. Роджер наби спирачки и спряха. Пътят пред тях беше покрит с парчета гофрирана ламарина, пръснати бутилки пропан пластмасови съдове и накъсани парчета хартия, някои от които тлееха. Тери зърна някакво черно-бяло кръгче приличаше на ключна фурна. Стена на барака се беше килнала на едно сухо дърво, което пламтеше като морски факел. Два бора до бившата задна част на бараката също горяха. Същото се отнасяше и за сухите храсти по край пътя. Роджер отвори багажника, грабна пожарогасителя и започна да пръска бяла пяна по храстите. Тери взе одеяло и почна да гаси горящите буклуци по пътя. Пожарникарите щяха да пристигнат всеки момент. В момента работата на двамата беше да удържат положението. Роджер изтича до него с пожарогасителя в ръце. Празен е, а ти нищо не правиш. Предлагам да се праждосваме, преди огънят да ни е подхванал отзад. Отлична идея. Да идем да видим какво става при Майоедър. По челото на Роджер беше избила пот и блестеше порядката му къса руса коса. Той присви очи. Ши какво? Тери харесваше партньора си, но не би искал Роджер да е в отбора му на някоя викторина. Няма значение. Карай. Роджер скочи зад волана. Тери побърза да се настани до него. На завоя на 40 метра зад тях се появи пожарна, задираше клоните на дърветата по край пътя. Тери им махна и отключи пушката под таблото. По-добре да играеш на сигурно, отколкото после да съжаляваш. Стигнаха до поляна, където имаше каравана, боядисана в отвратително тюркоазено и поставена върху бетонни блокчета. До нея имаше ръждясалфа в 150 сумекнали гуми. Някаква жена се беше облегнала на задния капак, с пластената и кафява коса скриваше лицето й. Беше по джинси и горнище. По-голямата част от голата й кожа беше покрита с татуировки. Тери успя да разчете думата лав по дясната й ръка. Краката й бяха боси и целите в кал. Жената беше мършева почти като скелет. Тери, Роджер си поедъх, и се задави, сякаш всеки момент щеше да повърне. Ето там. Гледката накара Тери да се сети за играта, която беше играл като малък на един летен панаир. Човек пъхаше глава в картонена изрезка на попай моряка и срещу 25 цента можеш да хвърлиш по него три найлонови турбички с отсветена вода. Само, че онова под главата, която стърчеше от стената на караваната, не беше отсветена вода. Неимоверна умора обзе Тери. Цялото му тяло натежа сякаш вътрешностите му се бяха превърнали в бетон. Беше изпитвал същото и преди, предимно при автомобилни катастрофи и знаеше, че чувството е временно, но докато го имаше, беше истински ад. Сполетявате в момента, когато поглеждаш детето, което е още с колана на седалката си, но малкото му телце е разпрано като турба за пране. Или когато поглеждаш главата, стърчаща от стената на каравана, с обелена кожа на бузите – и се питаше защо изобщо е бил създаван този свят. Добрите неща бяха рядкост, а много от останалото направо вонеше. Жената на задния капак на пикапа вдигна глава. Лицето й бе бледо. Около очите имаше тъмни кръгове. Протегна ръце към тях, но веднага ги отпусна върху бедрата си, сякаш бяха прекалено тежки, за да ги задържи. Терия я познаваше. Тя бе едно от момичетата на Трумей Уедър, преди той да се захване с бизнеса с метамфетамините. Може би беше тук защото е била повишена в нещо като приятелка, ако подобно нещо можеше да се нарече повишение. Тери слезе от колата. Жената се спусна от капака и щеше да рухне на колене, ако Тери не я беше подхванал през кръста. Кожата под ръцете му бе ледена, той напипваше всяко нейно ребро. От толкова близо видя, че някои от татуировките са всъщност синини. Тя се притисна в него и започна да плаче. Спокойно, рече Тери. Спокойно, момиче. Добре си. Каквото и да е станало тук, свършило е. При други обстоятелства щеше да сметне единствената оцеляла за главен за подозрян и всички дрънканици за дамата от Ейван за пълни глупости, но торбата кокали в ръцете му никога не би могла да запрати онзи тип през стената на караваната. Тери не знаеше от кога Тифани се друса с материала на Труман, но в сегашното и състояние за нея щеше да е непосилна задача дори да си издуха носа. Роджер приближи. Изглеждаше в странно при повдигнато настроение. Вие ли се обадихте, госпожо? Да. Роджер извади бележника си. Името ви? Тифани Джонс, каза Тери. Нали така, Тиф? Да. Виждала съм ви и сър. Оня път, когато дойдох да посрещна трупри излизането му от затвора. Помня. Бяхте много свестен. А онзи тип? Кой е той? Роджер махна с бележника към стърчащата глава. Небрежен жест, сякаш сочеше интересна местна забележителност, а не обезобразено човешко същество. Небрежността му беше ужасяваща и Тери му завидя. Ако можеше да се научи да понася подобни гледки лесно като Роджер, щеше да бъде много по-щастлив човек, а може би и по-добър полицай. Не знам, каза Тифани. Приятел на Трум. Или може би братовчет. Дойде миналата седмица от Арканзас. Или по-миналата. От пътя се чуваха викове на пожарникари и шуртене на вода, вероятно от някоя пожарна тъй като тук нямаше водоснабдяване. Тери видя за момент дъга пред пушека, който вече ставаше бял. Хвана внимателно Тифани за тънките и като клечки китки и погледна кръвясалите й очи. Ами жената, която е направила това, казала си на диспетчера, че е била жена. Приятелят на Труя нарече дамата от Еван, ама тя не беше от тях. През шока на лицето на Тифани се появи някаква емоция. Тя се поисправи и се огледа оплашено. Отишла си е, нали? Дано да си отишла. Как изглеждаше? Тифани поклати глава. Не помня, но беше откраднала ризата на Тру. Мисля, че отдолу беше гола. Очите й се затвориха, после отново се отвориха бавно. Тери разпозна признака. Първо травмата от някакво неочаквано и жестоко събитие, после истеричното обаждане на 911, а сега шокът след преживяното. Добави и дрогата, която е взела и отколко време я е вземала. Нагоре-надолу като едното нищо Труман Мейуедър, Тифани и братовчедът да са си устроили тридневно парти с друсане. Тиф, искам да се качиш в колата, докато двамата с партньора ми огледаме наоколо. Седни отзад. Почини си. Време е за Сънчо, девойко. Ухили се Роджер и за момент Тери едва се сдържа да не му нарита тъпия е задник. Вместо това задържа отворена задната врата на колата и това събуди друг спомен за лимузината, която беше наел за абитуриенската вечер с Мери Джинстъки. Тя с розова рокля без през рамки и с ръкави, с букетчето, което й беше поднесъл, а той с взет под найем смокинг. Това беше в златната ера, преди да е видял белокия труп на красиво момиче с кратер в гърдите, оставен от ловна пушка, на мъж, обесил се в плевнята си или пристрастена към наркотиците проститутка с хладнали очи, която изглеждаше така, сякаш и остават не повече от 6 месеца живот. Прекалено стар съм за тази работа, помисли си Тери. Трябва да се пенсионирам. Беше на 45. 7. Макар да не беше прострелвала никого, Лайла беше вадила пистолета си пет пъти и веднъж бе стреляла във въздуха и после изписа цяла кофа мастило заради това. Подобно на Тери, Роджер и всички други в малкия и е отряд от сини рицари. Тя беше разчиствала човешки останки от множеството катастрофи по пътищата на окрага, обикновено примесени с миризма на алкохол, която все още витаеше във въздуха беше избягвала летящи предмети, беше разрешавала семейни спорове, заплашващи да преминат в физическа разправа. Бе правила сърдечен масаж и беше шинирала с чупени крайници. Тя и момчетата й бяха намерили две изгубили се в гората деца и на няколко пъти бяха повръщали върху нея. Беше преживяла доста неща през 14-те години в органите на реда, но никога не се беше натъквала на покрита с кръв жена, облечена само във вълнена риза вървяща по средната линия на главното шосе на окръг Дулинг. Подобно нещо и се случваше за първи път. Изкачи Болс Хил с 120 и жената беше на по-малко от 30 метра от колата. Не направи опит да отскочи на страни, но дори в този кратък миг Лайла не видя на лицето и вцепенен ужас, а само спокоен поглед. И още нещо. Жената беше прекрасна. Лайла нямаше да успее да спре на време, дори да беше спала цяла нощ, не и с тази скорост. Вместо това завъртя волана надясно и се размина на милиметри с жената, но не напълно, чу рязък удар и внезапно външното огледало отразяваше самата Лайла, а не пътя зад нея. Междувременно трябваше да се справя с колата, която се беше превърнала в неуправляем снаряд. Удари някаква почтенска котия и тя полетява въздуха, колчето й се въртеше като палка на мажоретка, преди да падне на земята. Зад нея се вдигна облак прах, Илайла усещаше как тежката кола иска да се плъзне в канавката. Спирачките нямаше да я спасят. Затова тя настъпи гъста и ускори, колата се понесе по десния банкет, чакълът хрущеше под гумите. Ако влезеше в канавката, щеше да се преобърне и шансовете й да види как Джаред завършва гимназията, щяха да станат почти нулеви. Завъртя волана наляво. Колата отначало поднесе, но после намери опора и срев излезе обратно на пътя. Штом се озова на асфалт. Лайла на биспирачки. Предницата на колата се сниши, а от инерцията предпазният колан се вряза в гърдите на Лайла и тя усети как очите й се опитват да изкочат от орбитите. Спря в края на дълга двойна черна следа от гуми. Сърцето й биеше лудо. Пред очите й танцуваха черни точки. Насили се да диша, за да не припадне, и погледна в огледалото за обратно виждане. Жената не беше избягала в гората, нито тичеше към върха на хълма, където се отклоняваше друго шосе за ферибота на Бол Крик. Просто си стоеше и гледаше през рамо. Погледът ти, както и голият и задник, подаващ се по тризата, бяха странно кокетни. Приличаше на модел от календар на Алберто Варгас. Задъхана, с метален привкус, в устата от притока на адреналин, Лайла зави в алеята на едно малко ранчо. На предната веранда стоеше жена с малко дете на ръце. Лайла свали прозореца и й каза. Приберете се вътре, госпожо. Веднага, без да изчака да види дали жената ще се подчини, превключи на скорост и потегли обратно по Болс Хил към жената, като се постара да заобиколи почтенската котия. Чуваше как огънатата предна броня драска по гумата. Радиото изпращя. Беше Тери Кумпс. Първи екип, тук четвърти. Чуваш ли ме, Лайла? Обади се. Имаме двама мъртви готвачи след склада за дървен материал. Тя грабна микрофона, каза. Не сега. Тер, и го пусна на седалката. Спря пред жената, разкопча кобура си и докато слизаше от колата, извади служебното си оръжие за шести път през кариерата си. Докато гледаше дългите смугли крака и високите гърди, за момент се сети за алеята пред дома си, възможно ли бе да е било само преди 15 минути. Какво си зяпнал? Беше попитала тя, а Антони бе отговорил сутрешна ерекция. Ако тази жена насред Дулинг Таун Роуд не предизвикваше сутрешна ерекция, Лайла не знаеше какво би могло да го направи. Горе ръцете! Вдигни ги веднага! Дамата от Ейван или сутрешна ерекция вдигна ръце. Знаеш ли колко близо се размина със смъртта? И ви се усмихна. Усмивката озари цялото и лице. На косъм, каза тя. Но ти владееше положението, Лайла. Осем. Не исках да я местя, с леко треперещ глас каза старецът. Котката на кафяви ивици. Лежеше в тревата. Съдия Оскар Силвър беше коленичил до нея. Лежаща на една страна, котката изглеждаше почти нормално, като се изключеше предният десен крак, който бе извит в гротесково пето римско. Отблизо се виждаха и жилките кръв в очите, около зениците. Животното дишаше плитко и, което е характерно за ранените котки, мъркаше. Франк клекна, вдигна слънчевите си очила на челото си и примижа от ярката светлина. Съжалявам, съдия. Сега Силвър не плачеше но си личеше, че е плакал. Франк не искаше да вижда това, макар че не беше изненадан. Хората обичаха домашните си любимци и често изразяваха чувствата си към тях, така открито, както не биха го направили към човешки същества. Как ли щеше да нарече това някой психиатър? Изместване. Е, любовта е трудно нещо. Франк знаеше, че хората, от които наистина трябва да се пазиш на този свят, са онези, които не биха могли да обичат котка или куче както да пазиш себе си, разбира се. Да държиш нещата под контрол. Да запазиш хладнокръвие. Благодаря, че дойдохте толкова бързо, каза съдия Силвър. Това ми е работата, отвърна Франк. Макар да не беше точно така. Като единствен служител по контрола върху животните в окръга, работата му беше свързана повече с еноти и бездомни кучета, отколкото с умиращи котки. Смяташе обаче Оскар Силвър за приятел или за нещо подобно на приятел. Преди бъбреците да го прикуват към инвалидния стол, Франк бе изпил доста бири с него в скърцащото колело и именно Оскар Силвър му беше дал името на бракоразводния адвокат и го бе посъветвал да си уреди среща с него. Силвър го посъветва и да проведе някои консултации, когато Франк му призна, че понякога повишава тон на жена си и дъщеря си, като се постара да не споменава за онзи път, когато бе пробил с юмрук стената на кухнята. Франк не се беше срещнал нито с адвоката, нито с психотерапевта. По отношение на първия все още вярваше, че може по някакъв начин да оправи нещата си. Лейн. По отношение на втория смяташе, че може да контролира доста добре нрава си, ако хората, като илейн, например, но също и дъщеря му Нана, просто успеят да разберат, че винаги има най-добри намерения. Отгледах я от мъничко Котенце каза съдия силвър. Намерих я зад гаража. Малко след като съпругата ми Оливия си отиде. Знам, че е нелепо да го казвам, но ми се стори като послание. Прокара нежно показалец по главата на котката и я почеса леко зад ушите. Макар, че продължаваше да мърка, животното не проточи враг към пръста, нито пък реагира по друг начин. Пълните с кръв очи не се откъсваха от зелената трева. Може и да е било, каза Франк. Внук ми е кръсти, какао. Старецът поклати глава и сви усни. Беше един проклет Мерцедес. Видях го. Тък му излизах за вестника. Караше поне с 90. В жилищен квартал. Защо го правят? Не знам. Какъв цвят беше Мерцедесът? Франк си мислеше за нещо, което беше споменала на преди месеци. Един тип по вестникарския маршрут, който живеел в една от големите къщи на върха на Брайер, имал някаква скъпа кола. Зелен Мерцедес, май така беше казала. Зелен, каза съдия Силвър. Зелен беше. Мъркането на котката се смеси с клокочене. Дишането й се ускори. Наистина я болеше. Франк сложи ръка на рамото на Силвър. Трябва да го направя сега. Съдята се прокашля. Явно не можеше да проговори. Затова само кимна. Франк отвори кожената чантичка с принцовката и двете стъкленици. Първата ще я отпусне. Пъхна иглата в стъкленицата и напълни с принцовката. А втората ще я приспи. Девет. Много преди описваните тук събития имало време, когато три каунтис, окразите Макдауъл – Бриджър и Дулинг отправили искане закритият вече изправителен дом за малолетни Аш Маунтън да бъде преустроен в така необходимия женски затвор. Штатът платил за земята, изградите и затворът бил наречен на окръга. Дулинг, който осигурил повечето пари за подобряване на инфраструктурата. Заведението отворило врати през 1969 година и в него започнали работа хора от три каунтис, които отчаяно търсели с какво да си осигурят прехраната. По това време затворът бил обявен за най-модерен и е еталон за изправителни институции за жени. Приличал повече на крайградска гимназия, отколкото на затвор, ако не обръщаш внимание на бодливата тел върху телените огради. Близо половин век по-късно той продължаваше да прилича на гимназия, но преживяваща тежък период и с силно съкратен бюджет. Сградите бяха започнали да се рушат. Боята, за която се носеха слухове, че била на оловна основа, се лющеше канализацията течеше. Парното беше много остаряло и в разгара на зимата единствено в административното крило можеха да се поддържат температури над 18 градуса. През лятото затворническите крила направо се изпичаха. Осветлението бе слабо, старата електрическа инсталация беше бомба с закъснител, а така важното оборудване за наблюдение отказваше поне веднъж месечно. Затворът обаче имаше отличен двор за упражнения с пътека за бягане, баскетболно игрище в гимнастическия салон. Шафълборд, малко игрище за софтбол и зеленчукова градина до административното крило. Именно там, недалеч от цъфналия грах и царевицата, комендант Джанис Коутс седеше на една синя пластмасова щайга за мляко. Беше оставила бежовата си плетена чанта на земята, пушеше пал мал без филтър и гледаше пристигащия Клинт Норкрос. Той показа картата си, което беше ненужно, тъй като всички го познаваха, но протоколът беше такъв, и порталът запълзя на релсата си. Той мина в междинното пространство и зачака външната порта да се затвори. Когато видя зелената светлина, показваща, че порталът е заключен, дежурният. Тази сутрин беше Мили Олсън. Отвори вътрешната врата. Клин подкара своята Тойота Плюс по край оградата към паркинга за служители, който също беше с портал. Там имаше табела, която предупреждаваше. Вземайте предохранителни мерки. Винаги заключвайте колата си. След две минути той стоеше до коменданта, облегнал рамо на старата тухлена стена и обърнал лице към слънцето. Онова, което последва, малко се различаваше от размяната на реплики в някоя фундаменталистка църква. Добро утро, доктор Норкрос. Добро утро, комендант Коутс. Готов ли сте за поредния ден в чудния свят на изправителните заведения? Реалният въпрос е, дали чудният свят на изправителните заведения е готов за мен? Ето колко съм готов. А ти, Джанис. Тя сви едва, едва рамене и издише дима. Същото. Той кимна към цигарата й. Мислех си, че си ги отказала. Бях. Отказвам ги веднъж седмично. Понякога два пъти. Всичко спокойно ли е? Тази сутрин да. С нощи обаче беше станало доста напечено. Не ми казвай, нека позная. Енджел Фицрой. Не позна. Кити Макдейвид. Клинт повдигна вежди. Това не го очаквах. Разказвай. Според Сакилиницата и Клаудия Стивънсън, която другите наричат. Клаудия динамитеното тяло, довърши Клинт. Много се гордее с имплантите си. Тя ли е започнала нещо? Клинт нямаше нищо против Клаудия, но се надяваше да се е случило точно това. Докторите са човешки същества и си имат любимци, и Кити Макдевит беше една от неговите. Кити беше в лоша форма, когато пристигна склонност за самонараняване рязко променещо се настроение, висока тревожност. От тогава бяха изминали дълъг път. Антидепресантите направиха чудеса и на Клинт му харесваше да вярва, че терапевтичните сеанси също са и помогнали поне малко. Подобно на него, Кити беше продукт на системата на приемните семейства в Апалачите. На една от първите им срещи тя го попита кисело дали в голямата му тъпа глава има идея какво е да си нямаш дом и семейство. Клинт не се поколеба нито за миг. Не знам какво е било за теб, Кити, но аз се чувствах като животно. Все едно през цялото време бях на лов или ме преследваха. Тя се опули. Ти? Да, аз, отвърна той. Което означаваше, да, аз също. Сега Кити почти винаги влизаше в списъка на затворнички с добро поведение и, което беше още по-хубаво, се беше споразумяла с прокуратурата да свидетелства по делото на братята Гринър, голям удар срещу наркомафията, нанесен не от друг а от шерифа на Дулинг Лайла Норкрос. Ако Лоуел и Мейнард, Гринър влезеха на топло, имаше реални шансове Кити да излезе предсрочно. Клинт смяташе, че ако това стане, тя ще се справи. Кити вече разбираше, че освен, че трябва да си намери сама място на света, ще получава и подкрепа, медицинска и обществена, за постигане на това. Клинт смяташе, че Кити е достатъчно силна, за да помоли за тази подкрепа да се бори за нея. И с всеки ден ставаше все по-силна. Мнението на Джанис Коутс по този въпрос не беше толкова оптимистично. Нагласата й беше, че когато си имаш работа с затворници, по-добре да не храниш особено големи надежди. Може би за това тя беше комендант, а той бе просто психиатърът в този хотел от камък. Стивънсън твърди, че Мак Девит я събудила, каза Джанис. Първо говорела на сън, после започнала да вика, накрая да крещи. Нещо за някакъв черен ангел, който идвал, или може би за черната кралица. Има го в доклада за инцидента. Спая жени в косите и смърт по пръстите. Би се получил добър телевизионен сериал, нали? По някой от каналите за фантастика. Джанис се засмя, без да се усмихва. Сигурна съм, че ще имаш заед ден с нея, Клинт. По-скоро ми прилича на пълнометражен, отвърна Клинт. Може би някой, който е гледала като дете. Колц завъртя очи. Виждаш ли? Пак почна, ако мога да цитирам Рони Рейган. Какво? Да не би да не вярваш, че има травми от детството. Вярвам, че това е един хубав тих затвор. Преместиха я в крило А, страната на парковците. Това не беше политкоректно, комендант Коутс. Предпочитаният термин е централата на смахнатите. Наложило ли се е да я слагат на усмирителния стол? Макар, че понякога усмирителния стол беше необходим, Клинт го мразеше. Той приличаше на седалка на спортна кола, превърната в устройство за изтезание. Не, Дадоха и жълтото хапче, и това е окрути. Не знам кое е точно, и не ми пука особено, но го пише в доклада, ако искаш да провериш. В Дулинг имаше три типа лекарства. Червени, които се даваха единствено от медицински лица, жълти, които можеха да се дават от надзирателите, и зелени, които затворничките, без онези в крилов и фигуриращите в лошия списък, можеха да държат в килиите си. Добре, каза Клинт така че в момента твоето момиче Макдейвид си отспива. Тя не е мое момиче. И това беше сутрешният ти инструктаж. Джанис се прозя, изгаси цигарата си в стената и я смота под штайгата, сякаш скриването от поглед ще накара фаса да изчезне безследно. Аз ли те задържам, Джанис? Не! С нощи ядох мексиканско. После клечах в кенефа. Знаеш ли, оказа се вярно онова, което излиза, подозрително наподобява онова, което е влязло. Прекалихте с информацията, комендант. Ти си доктор, ще го преживееш. Ще погледнеш ли Магдевит? Задължително. Искаш ли да чуеш теорията ми? Добре, ето я. Като малка е била задирена от някаква дама, която е наричала себе си черната кралица. Какво ще кажеш? Възможно е, отвърна Клинт, без да се хваща на въдицата. Възможно било. Тя поклати глава. Клинт, защо да се ровиш в детството им, когато те са си още деца? На практика това е причината повечето от тях да са тук детинско поведение от първа степен. Думите й накараха Клинт да си помисли за Дженет Сурли, която бе сложила край на години съпружески тормоз, като наръгала мъжа си с отвертка и гледала как кръвта му изтича. Ако не го беше направила, Деймиан Сурли рано или късно е щял да я убие. Клинт не се съмняваше в това. За него това не беше детинско поведение, а акт на самозащита. Ако обаче го кажеше на комендант Коутс, тя щеше да откаже да го слуша. Беше от старата школа. Май беше по-добре просто да сложи край на размяната на реплики. И тъй, комендант Коутс, започваме поредния ден в женския затвор при Роял канал. Тя взе чантата си, стана и приглади униформения си панталон. Няма канал, но пък го има ферибота по-надолу, така че става. Е, да бъде ден. Влязоха заедно в онзи първи ден на сънната болест, като закачаха баджовете на ризите си. 10. Магда Дубчик, майката на красивия млад мъж, известен в града като Антон Басенджията, който беше и фирма, така че моля да изпращате чековете си на Антон Басенджията ООД, за тътри крака в дневната на къщата, която делеше със сина си. Държеше бастуна си в едната си ръка и сутрешната си ободрителна напитка в другата. Седна с и въздишка в креслото си и включи телевизора. Обикновено по това време на деня пускаше втория час на Добър ден Уилинг, но тази сутрин превключи на Нюс Америка. Вниманието й бе приковано от главната новина, която беше добра, и тя познаваше една от репортерките, които я отразяваха, което беше още по-добре. Сега се наричаше Микаела Колс или Микаела Морган, но за маг да си беше и за винаги щеше да си остане малката мики, която беше дондуркала преди толкова много години. По това време Джан Колс, тъкмо бе станала пазач в женския затвор в южния край на града. Самотна вдовица, която се мъчеше да свърже двата края. Сега тя беше комендант, началникът на целия дранголник, а дъщеря и Мики беше известна в цялата страна репортерка от Вашингтон прочута с трудните си въпроси и късите си поли. Жените Колдс определено бяха постигнали нещо в живота си. Магда се гордееше с тях, макар да изпитваше малко тъга, че Мики нито веднъж не й се обади, нито и писа, и че Джанис никога не се отбиваше да си побъбрят и двете бяха заети. Магда не се преструваше, че разбира под какво напрежение им се налага да работят. Водещият новините тази сутрин бе Джордж Олдърсън. Със своите очила, отпуснати рамене и уредяваща коса, той изобщо не приличаше на онези идоли, които обикновено седяха зад големите бюра и четяха новините. По-скоро напомняше на ипотечен служител. Освен това, имаше неподходящ глас за телевизионен водещ. Малко крякащ. Е, Магда предполагаше, че има причини Нюс Америка да е на трето място след Фокс и CNN. С нетърпение очакваше деня, когато Микайла ще се премести в някоя от онези телевизии. Когато това станеше, на Магда нямаше да и се налага да търпи повече Олдърсън. Продължаваме да следим новината номер едно, започнала от Австралия, каза Олдърсън. Физиономията му се опитваше да съчетае загриженост и скептицизъм, но в крайна сметка приличаше на човек, който страда от запек. По-добре се пенсионирай и оплешивявай комфортно в къщи, помисли си Магда и вдигна към телевизора първата си чашка ром и кола за деня. Иди да си лъснеш кубето, Джордж, и направи място за моята Микайла. Медицински лица от Уахо на Хавайте съобщават, че болестта, наричана от някои азиатски, а от други австралийски припадък, продължава да се разпространява. Никой не е сигурен какъв точно е произходът ти но за сега единствените жертви са жени. В момента научаваме, че са се появили случаи и по нашите брегове, първо в Калифорния, после в Колорадо, а сега и в Северна и Южна Каролина. За повече подробности включваме репортерката ни Микаела Морган. Мики, извика Магда и отново вдигна чаша към телевизора, като разля част от питието върху ръкава на плетената си жилетка. Чешкият беше едва доловим в гласа и тази сутрин, но когато Антон се прибереше в пет след обед, тя щеше да говори така, сякаш току-що е слязла от кораба, а не е живяла в Три с вече почти 40 години. Малката Мики Коутс, гоних ти голото дупе из цялата дневна на майка ти и двете се смеехме до припадък. Сменях ти наканите пелени, малка Лудетино. А виж се сега! Микайла Морган, породения Коутс, стоеше пред голям боядисън в тъмно-червено жилищен комплекс, облечена в блуза без ръкави и една от характерните си къси поли. Мага смяташе, че тези поли стоят много добре на Мики. Дори големите политици често се омайваха при вида на бедрата и, и в подобно състояние, истината понякога се отронваше от лъжливите им Е, не винаги разбира се, но понякога. Колкото до новия нос на Микаела, Магда се разкъсваше от противоречия. Липсваше и онова нахално сплескано на носле, което момичето имаше като мъничко, а и с новия си източен нос Мики вече не приличаше много на себе си. От друга страна, пък изглеждаше страхотно. Човек просто не можеше да откъсне очи от нея. Намирам се пред приюта Любящи ръце в Джорджтаун, където в ранните часове на деня бяха забелязани първите случаи на заболяването, известно като австралийски припадък. Тук има почти 100 пациенти, повечето възрастни хора и над половината от тях жени. От администрацията отказват да потвърдят или отрекат заболяването, но само преди минути разговарях с един санитар и казаното от него макар и кратко, беше наистина тревожно. Той се съгласи да говори с мен при условие, че запазим анонимността му. Да го чуем. Записаното интервю се оказа наистина кратко. Само няколко секунди. На него Микайла разговаряше с човек с бяла болнична униформа с размазано лице. Гласът му беше изопачен електронно и звучеше повече, като на някакъв застрашителен извънземен предводител от научно-фантастичен филм. Какво става тук? Попита Микайла. Можете ли да ни кажете, повечето жени са заспали и не се събуждат, каза санитарят си извънземния си глас. Също като на хавайте, а мъжете? Мъжете са тип-топ. Будни са и закусват. От хавайте имаше съобщение за някакво. Образование по лицата на спящите жени. И тук ли случаят е такъв? Аз мисля, че е по-добре да не говоря за това. Моля ви. Микайла запърха с мигли. Хората са загрижени. Точно така изграчи Магда, вдигна чаша към телевизора и разля още малко питие върху жилетката си. Бъди секси! Щом лапнат въдицата ти, можеш да изкопчиш всичко от тях. Не са образование в смисъл на тумор, каза извънземният глас. По-скоро като полепнал по тях памук. А сега трябва да тръгвам. Само още един въпрос. Трябва да вървя. Но, наистина, е образование. Онова като памук. Доста е гадно. Записът свърши. И картината отново премина на живо. Наистина обезпокоителна информация от вътрешно лице стига да е вярна. Джордж. Колкото и да се радваше, че е видяла Мики, маг да се надяваше историята да не е вярна. Вероятно ставаше дума за поредната масова истерия като проблем 2000 или вируса торс. Но все пак идеята, че нещо не само кара жените да заспиват, но и кара по тях да растат някакви неща. Както бе казала Мики, информацията беше обезпокоителна. Магда щеше да се радва, когато Антон се прибере. Беше и самотно в компанията на телевизора, не че беше от хората, които все се оплакват. Магда не се тревожеше и за работливото си момче. Не, в никакъв случай. Тя му беше заела парите да започне бизнеса си, но той беше онзи, който го разработи. А за сега можеше да си спретне още едно питие, съвсем мъничко, а после да подремне. Глава 3. Едно. Щом закупча жената, Лайла я наметна с одеялото, което държеше в багажника на автомобила и я сложи на задната седалка. В същото време и четеше правата. Жената, която вече мълчеше, а бляскавата й усмивка бе станала унесена. Вяло бе позволила Лайла да я сграбчи за ръката. Арестът и качването в колата приключи за по-малко от 5 минути. Вдигнатата от гумите прах още се слягаше, когато Лайла сядаше зад волана. Наричат наблюдателите на нощните пепероди майки, 3. Непреводима игра на думи, молт, нощ на пеперуда и мадър, майка, бележка на преводача. Задържаната сподели тази информация, докато Лайла обръщаше колата надолу по Болс Хил към града. Гласът и бе мек, но не особено женствен. Говореше малко отнесено. Лайла не разбра дали думите са адресирани към нея или жената говори на себе си. Дрога помисли си. По всяка вероятност фенциклидин. Или кетамин. Знаеш името ми, каза Лайла. И откъде те познавам? Имаше три възможности. Родителско-учителската асоциация малко вероятно. Вестника, или че Лайла я е арестувала в някой момент през последните 14 години, но не си спомняше. Третото изглеждаше най-вероятно. Всички ме познават каза и ви. Аз съм един вид, момичето. Белезниците тихо издрънчаха, когато тя повдигна рамо, за да се почеше по брадичката. Един вид. Момичето, аз, моя милост и мен. Отец, син и света Ева. Ева като вива. Страх като стряха. Майка. Обикновените хора нямат представа какви глупости ти се налага да слушаш като ченге. Обществото обича да хвали полицаите заради храброста им, но никой не се замисля за ежедневната сила на духа, която трябва да проявиш, за да се справиш с всички дивотии. Коражът е отлично качество за един полицай, но устойчивостта на глупави, братвежи според Лайла бе също толкова важна. Именно за това запълването на последното свободно място за заместник шериф се оказа толкова трудно. Това беше причината тя в крайна сметка да отхвърли кандидатурата на Франк Гиери от контрола върху животните и да назначи един млад ветеран, Дан Тритър, макар че Тритър нямаше почти никакъв опит в органите на реда. Колкото и умен и духовит да бе Гиари, работното му досие беше твърде дебело, беше генерирал прекалено много документи, беше написал прекалено много актове. Посланието между редовете се четеше лесно и говореше за конфронтация. Той не беше от хората, способни да пуснат дребните глупости по край ушите си. А това не беше добре. Не, че хората и като цяло бяха някакви супермени, борещи се с престъпници. И какво от това? Голяма работа, добре дошли в реалния свят. Намираш най-добрите, които можеш. После се опитваш да им помагаш в движение. Като Роджер Елуей и Тери Кумпс, например. Роджер сигурно беше получил един удар повече по главата при тренировките на футболния отбор на гимназията. Тери беше по-умен, но можеше да падне духом и да оклюма, ако нещата не стават по неговия начин, освен това прекаляваше с чашката на партитата. От друга страна, двамата имаха доста дълги фитили, което означаваше, че може да им се довери. В повечето случаи. Лайла теше неизказаната вяра, че майчинството е възможно най-добрата репетиция за един бъдещ полицай. Неизказана най-вече пред Клинт, който щеше да подходи професионално към въпроса. Можеше да си го представи как накланя глава на страни, свива устни по онзи свой досаден начин и казва «Интересно или възможно е?» Майките се вписваха съвсем естествено в органите на реда, защото малките деца, подобно на престъпниците, често бяха воинствени и разрушителни. Ако успееш да изкараш онези първи години, без да изгубиш самообладание и не превъртиш, може и да си в състояние да се справиш с престъпленията на възрастните. Разковничето беше да не реагираш, да продължиш да бъдеш зрял човек. И дали си мислеше за покритата с кръв гола жена, която сигурно имаше връзка с насилствената смърт на двама души, или как да се справи с някой много по-близък човек, онзи, който полагаше глава на възглавницата до нея. Когато хронометърът отброи 0000, училищният звънец се зазвъня, а момчетата и момичетата нададоха радостни викове. Краен резултат. 42 за момичешкия отбор на окръг Бриджер на 34 за отбора на Файет. Както би казал Клинт. Хеме, интересно. Искаш ли да ми разкажеш още? Толкова много добри оферти има сега. Продължаваше да дрънка Иви. Парални са сушилни. Скари. Бебета, които ядат пластмаса и якат пластмаса. Все промоции с положителни емоции. Аха, каза Лайла, сякаш в думите на жената имаше някакъв смисъл. Как каза, че се казваш? И ви, Лайла се обърна. А фамилия? Имаш ли си? Скулите на жената бяха ясно очертани. Светло кафявите и очи сякаш пламтяха. Кожата й караше Лайла да си мисли за средиземноморието. И, о, тази черна коса! На челото й имаше засъхнала пръска кръв. Трябва ли ми? Попита и ви. От гледна точка на Лайла това потвърждаваше мнението й. Новата и позната беше определено и катастрофално друсана. Обърна се напред. Настъпи леко гъста и взе микрофона. База тук първи. Имам задържана жена. Заварих я да върви на север от района на склада за дървен материал по Болс Хил. Има кръв по себе си, така че ще ни потребва комплект за проби. И да й намерим някакви дрехи. Обади се и за линейка. Взела е нещо. Разбрано, отвърна лини. Тери казва, че при караваната била пълна каша. Разбрано. И ви се разсмя весело. Пълна каша. Донесете още кърпи. Ама не от хубавите ха-ха-ха. Разбрано. Първи край. Лайла остави микрофона и погледна и в огледалото. По-добре мълчете, госпожо. Арестувана сте по подозрение в убийство. Това е сериозно. Приближаваха града. Лайла спря на стопа на кръстовището между Болс Хил и Уест Лавин. Уест Лавин водеше към затвора. От другата страна на пътя се виждаше табела, която предупреждаваше шофьорите да не качват стопаджи. Ранена ли сте, госпожо? Още не е, каза и ви. Но хей! Трипъл дъбъл, 4. Бива. Постижение в баскетбола, при което състезателят успява да постигне 10 или повече единици в един матч в три от петте лични статистически категории, отбелязани точки, борби, асистенции, откраднати топки и блокирани стрелби. Бележка на преводача. Нещо проблесна за миг в ума на Лайла. Мисловен еквивалент на проблясваща люспа с люда. Бързо отмита от пенлива вълна. Тя погледна в огледалото. И ви се беше облегнала назад с затворени очи. Да не би да идваше на себе си. Да не би да ви прилушава. По-добре целуни мъжа си, преди да заспиш. Целуни го за сбогом, докато още имаш възможност. Разбира, започна Лайла, но точно тогава жената се хвърли с главата напред в преградната мрежа. Лайла трепна, когато от удара преградата задрънча и се разтресе. Престани, извика тя миг преди ви да се блъсне за втори път в мрежата. Лайла зърна усмивка на лицето и прясна кръв по зъбите, след което тя се удари отново в преградата. С ръка на дръжката на вратата, Лайла се канеше да слезе, да отида отзад и да укроти жената с тазер за собствената и безопасност, но третият удар се оказа последен. Иви се отпусна назад, в седалката, задъха на по един радостен начин, до сущ като бегач, който току-що е прекусил първи финалната линия. Остата и носа ти бяха омацани с кръв. На челото й имаше дълбока дръскотина. Трипъл дъбъл. Добре, извикай ви. Трипъл дъбъл. Натоварен ден. Лайла взе микрофона и се обади на лини. Промяна на плана. Служебният адвокат да се яви в участъка, колкото се може по-бързо. Както и седия Силвар. Стига да успееха да убедят стареца да дойде и да им направи услуга. Две. Нагазил до корем в сладката папрат лисугерът гледаше как Еси разтоварва количката си. Разбира се, той не мислеше за нея като за Еси, нито пък имаше някакво друго име за нея. Тя беше просто поредното човешко същество. Във всеки случай я бе наблюдавал от много време, много луни и слънца, и ясно разпознаваше колибата й от нейлони и платнища, като лисича дубка. Лисугерът разбираше също, че четирите парчета зелено стъкло, които тя бе подредила в полукръг и наричаше момичетата, имат огромно значение за нея. Веднъж, когато Есия нямаше, Лисугерът ги подуши. В тях нямаше живот и прерови вещите й, които не представляваха нищо особено, ако не се брояха няколко изхвърлени консерви от супа, които той облиза старателно. Смяташе, че тя не представлява заплаха, но пък беше стар Лисугер, а никой не остарява, ако подхожда прекалено самоуверено към нещата в живота. Можеш да станеш стар ли сугер, като внимаваш и се възползваш от всяка възможност, като се сношаваш колкото се може по-често и в същото време избягваш обвързването, никога не пресичаш пътища денем и се заравяш дълбоко в хубавата мека пръст. Тази сутрин благоразумието му, като че ли не беше необходимо, поведението на Еси беше напълно типично. След като разтовари турбите и различните чудати неща от количката, тя уведоми парченцата стъкло, че мама трябва да дремне. Без штороти и момичета предупреди ги Еси и влезе в колибата, за да легне върху купчината одеяла, които използваше като дюшек. Макар че колибата покриваше тялото й главата изтърчеше навън. Докато Еси се готвеше да заспи, лисугерът безмълвно се озъби на половината мъжки манекен, който тя беше оставила в шумата до колибата, но манекенът не реагира. Сигурно беше мъртъв като зелените стъкълца. Лисугерът задъвка лапата си и зачака. Скоро дишането на старицата стана равномерно, след всяко дълбоко вдишване следваше кратко издишване с подсвирване. Лисугерът бавно се надигна от леглото си в сладката папрат и направи няколко предпазливи крачки към колибата. Искаше да е абсолютно сигурен в намеренията на манекена или в липсата на такива. Оголи още повече зъби. Манекенът не помръдна. Да, определено бе мъртъв. Лисугерът изтича до колибата и спря. На главата на спящата жена се появи нещо белезникаво, бели нишки, подобни на паяжини. Поникваха от бузите й, леко потрепваха и се отпускаха върху кожата й. От тях поникваха нови нишки, които бързо покриха лицето й, образувайки маска, която скоро обхвана цялата й глава. В полумрака на колибата кръжаха нощни пеперуди. Лисугерът отстъпи няколко крачки, като душеше. Бялото нещо не му харесваше, Бялото нещо определено беше живо и определено се различаваше от създанията, които познаваше. Дори от разстояние миризмата му беше силна и смущаващо смесена. В нея се долавеше кръв и плът, разум и глад, както и елемент от дълбока, много дълбока пръст, идваща сякаш от дупката на всички лисичи дупки. А какво спеше в нея? Със сигурност не е лисица. Душенето премина в скимтене, лисугерът се обърна и се отдалечи в тръс на запад в гората зад него се чу шум. Идваше някой друг или сугерът побягна с всички сили. 3. След като помогна на Оскар Силвър да погребе котката какао, увита в протърка на хавлия, Франк мина по двете кратки пресечки до къщата на Смит Лейн, 51, чиято ипотека плащаше и в която след раздялата с жена му живееше само Илейн и 12-годишната им дъщеря. Илейн беше социален работник до преди два щатски бюджета, а сега работеше по-часово в Гудуил, и като доброволка в две благотворителни организации, раздаващи храна на нуждаещи се, както и в клиниката за семейно планиране в Мейлок. Предимството в това бе, че не им се налагаше да търсят пари, за да те гледачка. След края на училищните занятия, никой нямаше против Нана да се мотае в Гудуил с майка си. Недостатъкът бе, че щяха да изгубят къщата. Като се изключиха дните за посещение, Франк усърдно се стараеше да избягва това място. Дори тогава предпочиташе и Лейн да му довежда Нана, стига да имаше възможност. Спомените, вървящи с къщата, усещането за нечестност и провал, закърпената дупка в стената на кухнята, бяха прекалено болезнени. Франк имаше чувството, че е изигран и че най-добрата част от живота му е минала на Смит Лейн 51 в спретнатата скромна къща с патето на почтенската котия, нарисувано от дъщеря му. Въпросът с зеления Мерцедес обаче правеше отбиването там задължително. Докато се качваше на бордюра, видя Нана да рисува стебешир на алеята. Човек обикновено свързва подобно занимание с много по-малки деца, но дъщеря му беше талантлива в рисуването. Миналата година беше спечелила втора награда в конкурса за дизайн на разделител на страници, организиран от местната библиотека. Беше се представила с книги, летящи като ято птици на фона на облаци. Франк сложи проекта и в рамка и го окачи в офиса си. Непрекъснато го поглеждаше. Беше прекрасно да си представя книгите, летящи в главата на малкото му момиче. Нана седеше по турски на слънцето върху вътрешна дума. Подредила разноцветните тебешири пред себе си, като ветрило. Освен художествения и талант, или може би в съответствие с него, Нана имаше дарбата да се настанява удобно. Тя беше бавно движещо се малко отнесено дете, метнало се повече на Франк, Отколкото на майка си, която преливаше от енергия, никога не забъркваше каши и винаги беше пряма. Той се наведе и отвори вратата на колата. Здрасти, светочки. Ела тук. Тя присви очи към него. Тате, позна, каза той, като полагаше усилия устата му да не се извие в усмивка. Ела тук, става ли? Веднага ли? Тя вече гледаше надолу към рисунката си. Да, веднага. Франк си пое дълбоко дъх. Едва след като си тръгна от съдията, започна да влиза в онова състояние, както го наричаше Илен. Иначе е казано да се ядоса. Нещо, което рядко правеше, независимо какво си мислеше тя. А днес ли? Отначало беше добре. После, след като бе направил пет крачки през поляната на Оскар Силвър, сякаш се препъна в някаква невидима преграда, която задейства нещата. Понякога просто се случваше, като онзи път, когато Илейн започна да му опява, че се бил развикал на учителската среща, и той бе направил онази дупка в стената, а Нана беше изтичала разплака нагоре, без да разбира, че понякога удреш нещо, за да не удариш някого. Или онази история с Фриц Мешаум. Вярно, тогава малко беше изгубил самообладание, но пък Мешаум си го заслужаваше. Всеки, който причинява подобни неща на животно, си го заслужава. Тази котка можеше да е детето ми, мислеше си той, докато вървеше по тревата. И в следващия момент, бум, Сякаш времето беше като връзка на обувка, която се е развързала, докато е вървял и се е качил в колата. Защото изведнъж се беше озовал в колата, караше към къщата на Смит Лен, а не си спомняше как изобщо е седнал зад волана. Дланите му бяха потни, бузите му горяха, и той още си мислеше как котката би могла да е детето му, само че не беше мисъл, а по-скоро тревожно примигващо съобщение на компютърен екран. Нана внимателно остави Лилавия тебешир на празното място между оранжевия и червения. Изправи се и остана така две секунди, като тупаше жълтите си шорти на цветя и замислено търкаше отцапаните си с тебешир пръсти. Миличка, каза Франк, като се мъчеше да не закрещи. Защото, ето, тя беше точно там, на алеята, където някой пиян задник със скъпа кола можеше да я помете. Нана направи една крачка и отново огледа пръстите си с видимо неудовлетворение. Нана! Франк още седеше извърнат на страни. Тупна дясната седалка. Силно. Идвай тук. Дъщеря му рязко вдигна глава и го погледна стреснато, сякаш грамотевица, току-що я изтръгнала от сън. Затътри се към колата и когато стигна до отворената врата. Франк я сграбчи за тениската и я придърпа към себе си. Хей, ще ми я разтегнеш, запротестира Нана. Няма значение, отвърна Франк. Тениската не е важна. Ще ти кажа кое е важно, така че ме слушай. Кой кара зеления Мерцедес? Коя е къщата? Какво? Нана се опита да махне ръката му, която продължаваше да дърпа тениската. За какво говориш? Ще ми разтегнеш тениската. Не ме ли чу? Забрави шибаната тениска. Думите излязоха от устата му и той тутък си ги намрази, но в същото време беше доволен, че погледът и моментално скочи от тениската към него. Най-сетне беше привлякал вниманието й. Нана примигна и рязко си поедах. Добре, след като престана да витаеш в облаците, да повторя. Каза ми, че някакъв тип от вестникарския ти маршрут кара зелен Мерцедес. Как се казва? В коя къща живее? Не му помня името. Съжалявам, тате. Нана прехапа долната си устна. Къщата е до онази с голямото знаме. Оградена е със стена. На Брайер. На върха на хълма. Добре. Франк пусна тениската й. Нана не помръдна. Още ли си ядосан? Миличка, изобщо не съм ядосан. И понеже тя не каза нищо, добави: Добре, да бях. Мъничко, но не на теб. Тя не го гледаше, а продължаваше да търка проклетите си пръсти. Той я обичаше. Тя беше най-важното нещо в живота му. Но понякога му беше трудно да повярва, че е сума си. Благодаря. Лицето му вече не беше толкова червено, пота по кожата му вече изтиваше. Благодаря, светлочки. Моля, каза Нана. Отстъпи крачка назад подметката на гуменката и изкърца пронизително в ухото му. Франк се изправи в седалката. И още нещо. Не стой на алеята. Поне до обяд, докато не оправя една работа. Един човек кара наоколо като полудял. Иди да рисуваш вътре, става ли? Тя отново хапеше долната си устна. Става, тате. Няма да плачеш, нали? Няма, тате. Добре. Браво на моето момиче. Ще се видим следващия уикенд, нали? Осъзна, че устните му са невероятно сухи. Запита се какво още трябва да направи и един глас в главата му отвърна. Е, че какво друго би могъл да направиш? Може и да можеш, не знам. Сигурно ще ти прозвучи адски штуро, Франк, но знаеш ли, можеше и да не откачаш напълно. Гласът беше развеселена версия на собствения му глас. Глас на човек, който се е настанил удобно на сгаваем стол на поляната. Сложил си е слънчевите очила и може би отпива чай след. Добре, Нана му кимна машинално, като робот. На паважа зад нея беше нарисувано дърво с огромна корона, която стигаше до края на алеята, а чворестият му ствол заемаше останалото. От клоните му висеше мъх, а под него растяха цветя. Корените продължаваха надолу до очертанията на подземно езеро. «Харесва ми какво си нарисувала», каза той и се усмихна. «Благодаря, тате», отвърна Нана. «Просто не искам да пострадаш». Чувстваше усмивката си, като закована на лицето си. Дъщеря му подсмръкна и отново кимна машинално. Франк знаеше, че се мъчи да преглътне сълзите си. Виж, Нана! Започна той. Но думите, които искаше да каже, изчезнаха, когато вътрешният глас се намеси отново да му каже, че това е предостатъчно. Че просто трябва да я остави на мира. Довиждане, тате! Тя се пресегна и затвори вратата на колата. Обърна си и се затича по алеята, като разрита тебе прекрачи дървото, размаза зеленото и черното на короната. С наведена глава. Стресящи се рамене. Деца, помисли си той. Понякога не оценяват, че се опитваш да поступиш правилно. 4. На бюрото на Клинт имаше три папки. Първата беше напълно предвидима, но и тревожеща. Един от дежурните нощни надзиратели предполагаше, че Енджел Фицрой круи нещо. Точно преди гасенето на лампите се опитала да започне дискусия за семантиката. Правилата в Дулинг строго изискваха всички да бъдат наричани надзирател. Синоними като пазач и шепкар да не говорим за. Естествено, подмятания като задник и чекиджия бяха неприемливи. Енджел попитала надзирател Уетърмур дали разбира английски. Разбира се, че били пазачи, заявила тя. Може ли да бъдат и надзиратели? Вярно. Нищо против. Но не може ли да не бъдат пазачи, защото пазали? Нали това правят в затворите? Ако печеш кейк, не си ли пекар? Ако копаеш яма, не си ли копач? Предупредих затворничката, че е изчерпала разумните доводи и може да очаква последици, ако не млъкне и не се прибере незабавно, пишеше Уетермор. Тя се прибра в килията си, но веднага попита как можело да очакваме, че ще спазват правилата, когато думите, формулиращи тези правила, са лишени от смисъл. Тонът и бе заплашителен. Ейнджел Фицрой беше една от малкото жени в затвора, които Клинт смяташе за наистина опасни. От контактите си с нея смяташе, че тя може би е социопат. Никога не беше зървал някакво съчувствие у нея, а затворническото й досие беше пълно с прегрешения. Наркотици, сбивания, заплашвания. Ейнджел, как мислиш, че щеше да се почувстваш, ако мъжът, когато си нападнала, беше умрял от раните си? Беше я попитал на един групов сеанс. Уф! Ейнджел потъна в стола си и погледът ти започна да се лута по стените. Щях да се почувствам. Ами доста зле, предполагам. После млясна с устни и очите й се спряха върху репродукцията на хокни. Погледнете тази картина, момичета. Не ви ли се иска да идете на това място? Въпреки, че осъждането и за нападение беше достатъчно сериозно, някакъв мъж на паркинг за камиони и казал нещо, което не й е харесало, и тя му счупила носа с бутилка кетчуп, имаше индикации, че е правила и много по-лоши неща, които са й се разминали. Един детектив от Чарлстън бе дошъл в Дулинг да се посъветва с Клинт по един случай, свързан с Фицрой. Искаше информация във връзка с смъртта на бивш Нейн хазяйн. Инцидентът станал две години преди влизането й в затвора. Енджел била единствената заподозряна, но с изключение, че живеела там, нищо не можело да я свърже с престъплението. Нямало и очевиден мотив. Работата беше и Клинт го знаеше, че Енджел била известна с това, че понякога не й е трябвал мотив. Ресто, в което липсват 20 цента, било достатъчно да избухне. Детективът беше описал почти злорадо трупа на хазяйна. Изглеждаше, сякаш старецът просто паднал по стълбите и си счупил врата. Патологът обаче каза, че някой е работил върху пакета му преди смъртта. Топките били. Забравих как го каза точно – счупени или нещо такова. А бе направо смазани. Клинт не топеше пациентите си и го каза на детектива, но по-късно спомена на Ейнджел за посещението му. С изцъклено изумление тя беше попитала. Топките могат ли да се чупят? Сега той си отбеляза да се отбие през деня при Ейнджел и да провери как стоят нещата. Вторият доклад беше за затворничка, изпълняваща санитарен наряд, която твърдяла, че кухнята на затвора била пълна с нощни пеперуди. При проверката надзирател Мърфи не открил никакви пеперуди. Затворничката доброволно се съгласи да даде урина за проба. Нямаше следи от наркотици и алкохол. Възможно беше затворничката здравата да се е постарала да подлуди дежурния, а той да й върне жеста. Клинт нямаше желание да продължи цикъла, като се захване с случая и отметна доклада. Последният инцидент беше с Кити Макдейвид. Надзирател Уетърмор беше записал част от братвежите й. Черният ангел дойде от корените и клоните. Пръстите й са смърт, косата й е паяжини и сънята е нейното царство. След доза Халдол тя беше преместена в крило А. Клинт излезе от кабинета си и мина през администрацията към източната част на затвора, където се намираха затворническите крила. Затворът имаше приблизително формата на малко ти, като по дългата линия минаваше коридор, наричан Бродуей и успореден на шосе 17, Уест Лавин Роуд отвън. Административните офиси, комуникационният център, стаята на надзирателите, салонът за служителите и класните стаи се намираха в западния край на Бродуей. Другият коридор. Главната улица минаваше перпендикулярно на уест лавин, от главния вход към работилницата, сервизното помещение, пералнята и гимнастическия салон. От другата му страна бродои продължаваше на изток по край библиотеката, столовата помещението за свиждане, лечебницата и приемната, преди да стигне до трите затворнически крила. Тежка врата отделяше килиите от бродои. Клинт спря и натисна копчето, което съобщаваше, че иска да влезе. Чу се бръмчене и резетата на вратата се дръпнаха си штракване. Клинт влезе. Крила А, бяха подредени като щипци. В центъра се намираше будката, подобна на барака структура с бронирано стъкло. Вътре в нея бяха мониторите и комуникационното табло. Макар, че повечето затворнички се смесваха на двора и другаде, крилата бяха организирани според теоретическата опасност, която представляваше всяка една от тях. В затвора имаше 64 килии по 12 в крило А и в 40 в крило Б, крила, а и се намираха изцяло на нивото на земята. Б имаше и втори етаж. Крило А беше медицинското, макар че в другия край на коридора се настаняваха някои затворнички, смятани за кротки. Онези, които не бяха точно кротки, а улегнали като Кити Макдевид, се настаняваха в крило Б. Крилов беше за онези, които създават неприятности. Крилов имаше най-малко обитатели и в момента половината от 12-те килии пустееха. Когато някоя затворничка рухнеше или имаше сериозни дисциплинарни нарушения, официалната процедура беше да бъде преместена в някоя килия в Крилов, която си имаше око. Затворничките ги наричаха чекиджийските килии, заради камерите на тавана, които позволяваха на надзирателите през цялото време да следят какво става вътре. Намекът беше, че надзирателите охлабват жилата докато шпионират. Камерите обаче бяха много важни. Ако някоя затворничка се опиташе да се нарани или дори да се самоубие, трябваше да има начини да й се попречи. Днес в будката беше капитан Ванеса Лампли. Тя се наведе от таблото, за да му отвори вратата. Клинт седна до нея, помоли я да изкара на монитора Килия 12, за да види Мак Дейвид и възкликна. Да пуснем записа. Лампли го изгледа. Да пуснем записа. Не се ли сещаш, Уорнър Улф го повтаря непрекъснато. Свира мене и пусна картина от Килия 12. Спортният коментатор, каза Клинт. Ванеса отново свира мене. Съжалявам, сигурно е бил преди моето време. Клинт реши, че това е шантаво. Уорнър Улф беше легенда. Все пак заряза темата и насочи вниманието си към екрана. Кити лежеше свита на кълбо, скрила лицето си с ръце. Да си видяла нещо наредно. Лампли поклати глава. Беше дошла в седем. Мак Дейвид през цялото време дремела в тази поза. Това не е изненада Клинт. Халдолът беше силно вещество. Тревожеше се за Кити, майка на две деца, осъдена за фалшифициране на рецепти. В един идеален свят Кити изобщо нямаше да влезе в затвор. Тя беше наркоманка с биполярно разстройство и начално образование. Изненадата беше в начина, по който се беше проявило биполярното разстройство в този случай. Преди била необщителна. Снощното избухване и без бяха безпредседентни за нея. Клинт беше сигурен, че литиумът, който й беше предписал, действа. Вече повече от половин година Кити беше уравновесена като цялост при повдигнат дух, без значителни отклонения. И беше решила да се яви като свидетел на обвинението по случая с братята Гринър, което бе не само проява на смелост, с това тя имаше възможност да подобри собственото си положение. Имаше всички основания да се смята, че малко след процеса ще бъде освободена предсрочно. Двамата бяха започнали да обсъждат настаняването и в Център за приобщаване, какво ще направи, когато осъзнае, че се оправя, как ще се срещне отново с децата си. Да не би всичко това да беше започнало да изглежда прекалено розово, лампли като чели от гад на тревогите му. Ще се оправи докторе. Мисля, че е единичен случай. Сигурно заради пълнолунието. Всичко друго е съмнително, нали разбираш? Набитата яка лампли беше практичен, но съвестен ветеран, точно онова, което човек би искал да открие от старши офицер. Освен това, беше известна и като сериозна състезателка по канадска борба. Бицепсите издуваха сивите ръкави на униформата. О, да, отвърна Клинт и се сети за катастрофата на шосето, за която беше споменала Лайла. Беше ходил два пъти на рожден ден на Бана, която живееше от другата страна на планината. Сигурно доста ти се е наложило да обикаляш на път за работа. Лайла ми каза за преобърналия се камион. Трябвало да изринат буклуците с булдозер. Хема е, каза Вай. Нищо такова не видях. Може да са го разчистили преди да тръгна. Имах предвид Уест и Рикман. Джоди Уест и Клер Рикман бяха дневните медицински асистенти. Също като Клинт, те работеха на пълен работен ден от 9 до 5. Изобщо не се появиха. И нямаше никой в медицинското. Коут се бясна. Казва, че ще. Нищо ли не си видяла на Маунтън? Лайла, нали, беше казала, че е станало на Маунтън Рест Роуд. Сигурен беше. Добре де, почти сигурен. Ван поклати глава. Нищо. Ухили се и пожълтелите и забиласнаха. Миналата есен там се преобърна един камион. Голяма каша. Беше от пет смарт. Чували си ги. Котешки туалетни и кучешка храна по цялото платно.